Чарлз опорито се старае да заслужи наградата гадже на годината. След обед изпраща 24 кърваво-червени рози в офиса ми, които предизвикват въздишки на искрена завист у повечето момичета. Новината се е разчула 30 секунди след като Шаран се отдалечи от бюрото ми. После се обажда, за да ми съобщи, че е направил резервация в Айви за вечеря, защото е шик и е близо до работата ми. Пита дали Джейн и Люси Биха искали да дойдат. Отказвам от тяхно име. Ще трябва да съобщим на всички. Въодушевено настоява той. Мислех да започнем от приятелките ти. След родителите ти, естествено. Мама и татко. Изведнъж започвам да се чувствам виновна, когато осъзнавам, че бях забравила за тях. Разбира се, че трябва да им кажа. А твоите? И двамата са покойници. Отговаря. Ако бяха живи, нямаше да бъда собственик на Честър Хаус. Да, вярно. Но сега имам теб. Казва го със задоволство. Ти ще бъдеш моето семейство. Разбира се. Уверявам го. Искам да пусна съобщения в пресата. Трябва да направим тържествен годеж. Ванна много ще се зарадва. Несъмнено. Съгласявам се. Бихте могли да го планирате заедно. Предлага Чарлз. Тя умее да организира тържества. Ще бъде голям прием с много гости. Всички твои приятели. Точно така. Повтарям. Всички мои приятели. Кои са те? Джанет и Ванна със сигурност. Лили и Шаран. Може би. Клер Едуардс. Хеме. Няма други. Е, освен Марк Суон. Побиват ме хладни тръпки при мисълта да го поканя. Не мога да си обясня защо. Лили и Шаран няма да го оставят на мира. Но така или иначе вече е свикнал с подобен род държане. Не зная защо, но определено не искам да присъства на сватбата ми. Не ми се струва добра идея да смесвам професионалния и личния си живот. Вече имам сериозна кариера. Като сценарист. Да, аз съм бъдещ сценарист. Излишно е да обърквам живота си. Точно това е. Ще отидем да се видим с тях в неделя на обяд. Около 11. Какво? С родителите ти? Търпеливо казва Чарлз. И по-добре да използваш, моля, вместо какво, скъпа. О, да, разбира се. Отвръщам, опитвайки се да изразя повече ентусиазъм. Нямаш нищо против, нали? пита плахо. Нямам. Просто ми се струва, че нещата се развиват твърде бързо. Но е страхотно. Добавям веднага. Пусни съобщения в пресата. Добре. Предупреди родителите си да ги изрежат и да ги запазят, съветваме. В други ден. До скоро, скъпа. До скоро, скъпи. Отвръщам покорно. Ще трябва да свикна с това обращение. Изведнъж се виждам след 10 години, достолепна провинциална дама с румено лице, загробяло от вятъра и слънцето, с шуба и гумени бутуши, която крачи през земите си, за да нагледа конете или нещо друго. И често употребява думи като чин -чин, малко е потискащо и свеждам поглед към рубина и диамантите, за да повдигнат настроението ми. Това помага. Толкова са ярки и бляскави, сякаш на пръста ми искри фойерверк. Телефонът звънва отново. Очаквам да чуя Чарлз, но този път е ванна. Познавам я по пронизителния радостен вик, носещ се на чистота, която улавят само кучешките уши. Скъпа, успява да произнесе, след като писъкът заглъхва. Страхотна си, невероятна, фантастична, великолепна. Говориш сякаш току-що съм добила свръхестествена сила. Отбелязвам. Така е, крещи приятелката ми. Ренгиновите очи са нищо в сравнение с силата да се здобиеш с огромно имение, само с една единствена дума. Да, въздъхва. Гордея се с теб, Анна. Знаех си, че ще успееш. Толкова години просто си чакала идеалния мъж. Сигурно си ми благодарна, че те излъгах за онази вечеря от дома. Значи си признаваш, промърморвам. Е, малка невинна лъжа. А виж до какво доведе. Ще намина да те видя. Все още съм на работа. Ще те взема. Почти пет и половина е. Поглеждам към офиса на Кити. Вътре е Сели Рот и вероятно обсъждат скалъпените ми доклади. Обикновенно се мутая в тук до шест или по-късно. Но с моя късмет род ще излезе с неизменния си шикозен костюм, ще ми зададе твърде много неудобни въпроси и ще ме хване с моя сценарий. Суон смята, че направо се побърква при мисълта, че не той взема решенията за майката на булката. Питам се какво ли прави Марк Фел, ей сега. Както и да е, няма значение. Добре, но побързай. Казвам на Ванна. На една пряка от теб съм скъпа. Отвръща ми глезено. Офисът ти се намира в Ковант Гардън. Тръгвам веднага. Пристига след 10 минути. От нея лъха безкрайна самоувереност. Или по-скоро Шанел номер 19. Трудно ми е да преценя. Излиза от асансьора. Неотразима с тясната си черна рокля, вероятно, азедина за един Страхотна чанта прада, имитация на крокодилска кожа, невероятни сандали с висок ток в стил 50-те и големи шикозни очила. Въпреки ниския й ръст, дори с 8 см ток достига е 2 м. 65 Хората се отдръпват да изторят път. Вдъхва такова страхопочитание, че пред нея Кити би изглеждала като Антея Търнер. Бързо вземам няколко сценария за прикритие, но вероятно надушила присъствието на съперница, Кити изкача от офиса си. Подяволите, Ели Рот се промъква зад нас. Хайде да тръгваме, казвам припряно, но е твърде късно. Кити вече е застанала до бюрото ми и се взира в ванна със смразяващ поглед, сякаше полумъртва птичка, довлечена от някоя ужасно жестока котка. Но ванна не трепва. Очите й отвръщат със същите ледени стрели. Поглеждаме с завист. Колко ми се иска и аз да можех да гледам така? Мога ли да ви помогна с нещо? Пита я Кити. Не мисля, спокойно отговаря Ванна. Имам среща с Анна. О, така ли? Кити се споглежда сели род и злорадо се охилва. Избягвам да гледам към него, но с периферното си зрение виждам как стиска съвършените си устни в израз на неодобрение. Приятелка, която е поканила, за да си говорят в работно време. Да, аз съм нейна приятелка, потвърждава Ванна. Че кой в Лондон не е? Издавам нечленоразделен звук на удивление, но успявам да го прикрия с престорена кашлица. Но съм тук по делови въпрос. И какъв по-точно? Учтиво пита Ели Рот с фалшива усмивка. Във връзка с една книга. Отвръща Ванна. Тя търси подходящ материал за разработване. Нали така? Да. Потвърждавам плахо. Мили Боже! Казва Кити с досада. Още един неиздаван автор. Трябва да престанеш. Анна. Губиш ценното си работно време. Дано не си решила да излезеш от офиса за тази среща или да я черпиш с кафе за сметка на компанията. Не съм неиздаван автор, в гласа на ванна се прокрадват заплашителни нотки. Изобщо не съм писател. Аз съм главният редактор на издателска къща Артемис. Разбира се, ако Уининг не желая да обсъжда никой от нашите заглавия. Името на компанията е Ред Крест. Рот буквално побутва кити с лакът да се отдръпне. Лицето й пламва, докато той се опитва да замаже положението, като очарова ванна с ослепителната си холивудска усмивка. Значи вие сте Ванеса Кебът. Точно, хладно потвърждава ванна. Старая се да запомня имената на всички важни хора. Самодоволно казва Рот. Значи ще дадете на Анна своя книга за прочит и преценка. Разбира се. Чух, че работи с Марк Сон. Новините се разпространяват бързо, отбелязва рот и сърдечно ме потупва по рамото. Добре, Анна, тръгвай с госпожата. Поглежда Кити малко навъсено, а тя на свой ред ме стрелва с убийствен поглед. Потръпвам, но Ванна се усмихва и ме издърпва на страна. Слава Богу! Можеше да бъдеш малко по-любезна. Опреквам я. Отвръщам с жест на досада. Не е скъпа. Тя ме предизвика, а следователно и теб не може да се държи другояче, защото се бои от теб. Избухвам в грамогласен смях. За щастие все още не съм отпила от обезмасленото си безвкусно капучино. Бих опръскала всичко наоколо. Понякога си толкова сляпа, въздъхва ванна. Представи си, че си на мястото на... Как се казваше? Кити. Кити. Жена на средна възраст в индустрия, в която се ценят само младите. Страдаш от параноя, че възрастта ти ще проличи, и при появата на всяка бръчка се подлагаш на пластична операция. Наскоро компанията, в която работиш, е била закупена, и единственият човек, предложил ценен сценарий, е младо момиче, което работи за теб. Открадваш го и си приписваш заслугите, но момичето привлича прочут режисьор и става негова предпочитана партньорка от продуцентския екип. Какво е направила тази кити? Нищо. И се досеща, че големият шеф навярно е наясно каза народ, че тя е открила сценария. Ванна и сумтява. Нима мислиш, че не се е досетил. Акула като него. Явно не е. Нито веднъж не ме е похвалил. Това не означава, че признава заслугите на Кити, скъпа, цинично отбелязва тя. Знае. Не е глупав. Единствената причина да не е започнал с уволненията е, че все още търси финансово ефективен начин. Но Кити е спечелила Оскар. За какво? Най-добър чуждестранен филм. Не се брои, нехайно казва Ванна. И е права. Рот няма да те уволни, защото буквално си открила игла в купа сено за него. Но не очаквай нито похвала, нито премия, ако не отстояваш своето. Но защо не? Защото не е длъжен, пояснява Ванна. Помниш ли какво са ти казвали като малка? Чез думата искам не можеш да получиш всичко. Хе-ме да! В реалния живот обаче можеш, заявява тя. Уау! възкликвам. Наистина съм впечатлена. Иска ми се да бях като ванна, ниска и все пак страховита, грациозна и свирепа като прелесна сиамска котка. Но на кого му показа скапания бизнес? Казва тя. Покажи ми пръстена. О, Рубин! Хваща ръката ми и внимателно оглежда камъните отблизо. Скъпа, зашеметяващ е. Рубините все по-рядко се намират, особено съвсем прозрачни, колкото и пари да имаш. Толкова изящен, избран е с вкус. Чарлз наистина има добър вкус, признавам. Не мислиш ли, че ще изглеждаме смешно като двойка? Смешно. Защо? Заради разликата в ръста ли? Не говори глупости и сумтява. Никой не би се осмелил да нарече двойка за милиони смешна. Ще бъдеш господарка на близо 100 акра превъзходна английска земя, огромна къща, за която всеки от познатите ми би дал. Едното си око и зъбите си, включително и самата аз, прекрасен апартамент в Лондон. За апартамента няма спор. Гарантиран достъп до висшето общество. Висшето общество не ме интересува. Зная, но ще започне да те интересува. Уверяваме, Ванна. С всички е така. Твърдят, че не ги вълнува, разбира се, но дълбоко в себе си знаят, че това е лъжа. Чарлз няма благородническа титла, но родът му е толкова стар май имам едно ранно издание на именника на богатите провинциални фамилии. Ванна престани. Кокетно свива рамене. Но, скъпа, толкова се радвам за теб. Всички ще позеленеят от завист. Всички. Толкова години са говорили. Замълчава, осъзнава, че е на път да издаде нещо, което като че ли не зная. Питали са се защо все още не си омъжена. А сега това. Не би могло да ти провърви повече. Освен ако се бе сгодила за принц Андрю, разбира се чудя се. Замислено поклаща глава. Не твърде късно е. Анна вече не е свободна. Усмихва ми се леко. Не е за вярване. Но не искам да се омъжа за Чарлз заради парите му. Разбира се, веднага се съгласява Ванна. Срещнала си истинската любов. Сигурно ще ми се смееш, но на онази вечеря си помислих, че не си допадате. Така беше. Лицето ми пламва, но постепенно започна да ме привлича. Няма как да не излъжа. Освен това е свестен, като го опознае човек. И се държи страхотно степнали, нали, не се е скъпи за нищо. Много е щедър. Потвърждавам, поглеждам огромния искрящ рубин и си спомням за всички превъзходни ястия, за такситата и цветята. Кара ли те да се чувстваш добре? Да! Подкрепя ли те в кариерата? Така е? Казвам, въпреки че попарих надеждите му за книгата. Смъка преглъщам при мисълта, колко съкрушен. Изглеждаше тогава и дори пророни няколко сълзи в градината в Честър Хаус. Почувствах се толкова засрамена. Дали Чарлз изпитва негодование сега, когато аз се опитвам да пиша? Ни най-малко. Готов е да ме подкрепи, докато работя върху диалозите и комичните ситуации от третата част. Значи е идеалният партньор, тържествувайки заключава ванна. Предполагам, тя поклаща глава би трябвало да подскачаш от радост, Анна. Не разбираш ли? Ти спечели голямата награда от лотарията. Явно се чувства длъжна да добави. Както и той, разбира се. Да, зная. Поласкана съм. Изведнъж усещам умора и я прикривам с прозявка. Прибери се от дома и поспи за хубост. Предлага приятелката ми и оставя банкнота на масата. Имаш нужда от сили. Предстои ни планиране на голям годеж. Чарлз иска да бъде запомнящо се събитие. Усмихвам се. Ванна ме оставя и тръгва към дома си, бързайки да съобщи сензационната новина на Рупърт. Представям си го на годежа. Срумено лице и безброй ръкомахалият тръби, каква късметлийка съм, че няма да остана стара мума. Аз поемам към къщи. Рано е, а вече едва се държа на краката си. Затова от време на време поглеждам Рубина, за да ми вдъхне сила. Нося годежен пръстен. При това невероятно скъп. Бляскавият скъпоценен камък обаче не може да заличи факта, че очаквах някой ден да се омъжа за неудачник и то ако имам късмет. Макар да не изгарям от нетърпение да чуя как Рупърт Кебът го разгласява, вече няма опасност да остана стара мома. Докато минавам покрай няколко пияни студенти, тръгнали за ретро парти в Астория и заобикалям някакъв алкохолик пред магазина за спиртни напитки, осъзнавам, че скоро вече няма да се налага да правя това. Имам предвид да се прибирам пеша при Лили и Джанет. Ще се ширя в разкошната спалня с персийски килим в апартамента на Чарлз Дуитън Скуер. И няма да вечерям претоплена китайска храна. Ще живея като фриц. Изведнъж ми се приисква просто да прекарам една спокойна вечер в малкото ни жилище, на удобния диван, целият в петна от кафе, с убийствено красивите си саквартирантки, от които не мога да се вредя за банята. Забързвам, почти тичам и въздъхвам с облегчение, когато най-после стигам тясната уличка до книжарницата, влизам в входа и се качвам в стария асансьор с размери на ковчег. Това е просто безпокойство, нали? Страх от промените, който е ужасно глупав, защото до сега единственото, от което се боях, бе да не прекарам така целия си живот. С широка лъчезарна усмивка на лицето, рязко отварям вратата. И двете са там. Джанет прелиства списание със слушалки на ушите, а Лили бъбри по телефона. Няколко пъти чувам скъпи и миличко, но това не означава непременно, че разговаря с мъж. Здравейте! Казвам въодушевено. Имам страхотна новина. Не ми обръщат внимание. Страхотна новина скандирам като американска мажоретка. Ако обичаш, процежда Лили през зъби, с пръсти на слушалките, Джанет се обръща към мен. Запява фалшиво заедно с записа. Ти също млъкни. Изръмжава Лили. Извинявай, и скъпи, гука в телефона. Нямам миг спокойствие. Енергично ръкомаха ми въртя пръсти като зайчето на плейбой, но все още не забелязват. Сгодих се, крещя. Номерът се оказва сполучлив. Лили никога не е разбирала от намеци. Казва бързо. Ще звънна пак, скъпи. Чао затваря. Какво? Джанет сваля слушалките си. Какво? Сгудих се. Протягам ръката си към тях. Раздвижвам я. Един от последните лъчи на залязващото слънце пада върху рубина и разпръсва червени от блясъци из цялата стая. Боже мой! Изумена е Джанет. Не, не е възможно. Отсича Лили. Но е истина. Заявявам гордо. Чарлз ми направи предложение. Приех А-а! Разкрещява се Джанет. Скача от стола и се втурва към мен като подивяла красива маймунка. А, Шеше те. Шътка ми изплашена, че съседите ще се обадят в полицията. Не вярвам, мърмори Лили. Честър Хаус, Итън Скуер. Изглежда пребледняла. Честър Хаус, повтаря, после леко се отърсва. Поздравления, успява да изрече, макар и с усилие. Сякаш сме били конкурентки в финалния кръг на Попидол и по някакво чудо съм спечелила аз. Покажи ми пръстена, настоява с фалшива усмивка. Трябва да признае, че поне се старае. Протягам ръка към нея, Господи! Развълнувано бъбри Джанет. Супер! Хубав е! Лили втренчва поглед в пръстена. Придърпва ръката ми по-близо. Правоъгълен рубин, около 4 карата, прозрачен, 2 стъпаловидно изсечени диаманта, по 2 карата всеки, съвършена изработка, степен на яркост, ди, прозрачност, хеме, с 11-12, рецитира тя. Лили разбира от бижута, обажда се Джанет. Получавала е толкова много, но не е и толкова скъпи. И двете го знаем. Личи си, че умът й не може да побере как се е стигнало до тук. Гледа като другирана. Тя, най-лъчезарната, най-прелесната блондинка, най-нежният модел, да бъде надмината от една дебелана с голям нос. Какво означава това? Питам невинно. Лили преглъща. Цената ли? Около 30 хиляди. Заключава тя. 30 хиляди лири. Завива ми се свят. Чарлз скри етикета с цената от мен, когато избирахме пръстена. Иска ми се веднага да го сваля и да го заключа в сейф. След сватбата ще бъде твой завинаги, продължава тя. Ценна движима собственост, добавя за мечтано. За какво говориш? Те няма да се разведат, застъпва се за мен Джанет. Мисля, че е чудесен. Поздравления, скъпа, целуваме по бузата. Благодаря, Джейми. Отвръщам и обвивам ръка около тънката Италия. Е, браво! Лили отново полага усилия да се усмихне. Бива си те! Добавя тя и бързо извръща глава наистина е пребледняла. Уморена съм, ще си легна. Поздравления, повтаря отново с половиността. Трогната съм, че поне проявява учтивост. Предполагам, че скоро и ти ще получиш такъв. Казва ми. От Хенри. Да, Лили отново се опомня. Несъмнено. Той е черви в спари. По-скоро убеждава себе си. Но не изглежда сигурна. Лека нощ, момичета. Влиза в стаята си и тихо затваря вратата. Джанет отново ме прегръща, сякаш в неведение за настроението на Лили. Това е страхотно, Анна. Разкажи ми всичко с подробности. На колене ли застана? Каза ли ти, че си голямата любов на живота му или нещо подобно? Не, не и не. Беше най-обикновен разговор, но ми хареса. Казвам, сякаш търся оправдание, но не мога да се сдържа. Впрочем, и аз съм доста уморена, така че също ще си легна. До утре. Добре? Несигурно отвръща Джанет. Фантастична новина. Провиква се зад гърба ми, докато се оттеглям, затварям вратата на малката си спалня и усещам как очестеният ми пулс се успокоява. Слава Богу, че всичко свърши. Остана само да кажа на мама и татко. Вземам моя господин мечо, забележително име за плюшено мече, притискам го към гърдите си и се отпускам изтощена на леглото с дрехите. Преди да затворя очи, за последен път поглеждам изкрящия камък на пръста си за кораж, но в стаята е тъмно и не мога да видя блясъка му. Има още един човек, на когото трябва да кажа. Мисля си, докато се унасям. Марк Сон, десета глава. На сутринта се събуждам малко дезориентирана. Може би, защото съм заспала от вита и ми е студено, а може би, защото си легнах с дрехите без да съм пияна. Бързо ги свалям, Пъхвам ги в коша за пране и обличам захабения си хавлиен халат, за да не разберат всички каква мърла съм. Добро утро на бъдещата булка. Весело ме поздравява Лили, когато излизам от стаята си. Сепвам се, но изведнъж си спомням всичко. Можеш да вземеш душ. Добавя благосклонно. Джанет вече тръгна. За снимки. Не зная кой би проявил интерес към нея. Добавя с нотка на презрение. Вероятно Вок застъпвам се за приятелката си. Да бе, подигравателно отбелязва Лили. Впрочем, можеш да ползваш шампуана мия вида, ако искаш. Предлага с крайно нетипична щедрост. Ококорвам се. Сигурна ли си? Разбира се. Знаеш, че нещата ми винаги са на твое разположение. Подхвърля нехайно. Всичко мое и твое. Добре ли си? Питаме шеговито. Тя слага чертички на флаконите си, докъде ги е използвала и все заплашва, че ще ме съди за кражба, ако ползвам дори капка от скъпите и мазила. Но я надхитрявах, изтривах белезите, а веднъж дори изсипах всичката и пяна за вана и я замених с ефтина, а тя не забеляза разликата. Разбира се, бърза да ме увери, познаваш ме, споделяме всичко една с друга. Чаровно ми се усмихва. Трябва да поддържаш красотата си, за да изглеждаш добре като булка. Какво да поддържам? До сватбата има много време. Отбелязвам. Явно Лили е поразмишлявала и се страхува, че може би това, което е мое, няма да бъде и нейно. Но няма причина за безпокойство. Ако зависи от мен, не бих имала нищо против да поживея една година в някоя от многобройните стаи за гости в Честър Хаус. Изведнъж ми се приисква наистина да дойде там. Отчаяно бих се вкопчила във всичко познато, дори в нея. О, знаеш какъв е Чарлз. Сигурно скоро ще определи дата, казва Лили. Аз също съм убедена в това. Каза ли на родителите си? Не. Решавам да го направя точно в този момент. Набирам номера. Нетърпелива да се отърва от този товар час по-скоро и изпитвам облегчение, когато се свързвам с телефонния секретар. Здравейте, мамо и татко. Аз съм Анна. Започвам, макар и да е излишно да се представям. Имам чудесна новина. Ще се омъжвам. Той се казва Чарлз Долсън и е... Какво да кажа? Писател, не исках да чуете това от секретаря. Това си е опашата лъжа. Но Чарлз настоява да публикува съобщения в пресата, така че трябваше да се погрижа да го узнаете от мен. Много е добър, ще го харесате. Ще ви се обадя отново до чуване. Затварям с чувството, че от плещите ми е паднал цял тон. Не бих понесла въпросите им. Какво? За кого? От кога се виждате? Защо не си ни запознала с него? ще може ли да ти предложи стандарта, с който си свикнала? Е, с последното би се справил дори Брайан. При моя стандарт, сандвичите от заведения за бързо хранене са върхът на лукса. Все пак не мога да отлагам вечно. Мислено си обещавам до вечера да им звънна. Иначе рискувам, когато им представя Чарлз, да заподскачат около него като кученца, щом разберат какво състояние притежава. Представям си ги. Трябва да предотвратя това, да ги предупредя, че противно на всички закони за вероятностите, освен в очите на баща ми, аз, Анна Браун, ще се омъжа за богат човек. Да излезем да си избереш Болчинска рокля, предлага Лили. Знае един страхотен бутик. Влиза се само с покани, но щом си с мен, нямаш проблем. Сепвам се. Не мога. Имам работа. Тя нацупва устни. Все още ли не си напуснала? Нямам намерение да напускам сещам се за комедията си. Изгарям от нетърпение отново да се заема с нея. В началото на втората част съм. Е, изборът си е твой, казва с неохота. Щом държиш да се трепеш за жълти стотинки, когато не е нужно. Жените трябва да работят, Лили, ли изказвам мнението си. Имаме нужда от независимост и собствена кариера. Мили Боже, защо? Недоумява тя. Мога да изнеса дълга и пламенна реч по въпроса но решавам, че няма смисъл и се отправям към банята. Слава Богу, че имам работа, за която да мисля, иначе бих полудяла. Да, аз съм жена с кариера. Впрочем, не е важно, но Марк Сон се връща в Англия днес. Няма да ходя в офиса, а отново ще работя с него, което е невероятна възможност за професионално развитие. Викам си такси. Защо не? Скоро ще бъда жена със състояние. Не собствено, естествено. Но може би, ако се постарая върху филма си, това ще се промени. Добро утро, Анна. Хладно казва Мишел. Радвам се да те видя отново. Съмнявам се. Не сме се виждали често, защото почти винаги Марк ме чакаше на снимачната площадка, в някой хотел или в дома си. Едва ли съм и липсвала. Мишел е млада, със спортен стил на обличане, но това не може да ме заблуди. Усърдна, робски предана на Суон и, разбира се, доста привлекателна. Днес изглежда зашеметяващо, с впити джинси и тениска, нашарена със спрей, която подчертава малките изтегнати гърди. Надписът е. Ще нося черно, докато измислят нещо още по-тъмно. Той тук ли е? Глуповато оглеждам офиса. Добре ли е прекарал? Не е бил на почивка в Холивуд, а е водил битка с шефове на киностудии отвръща Мишел Сукор. Кафе? Не, благодаря. Осмелявам се да откажа. Ще трябва да почакаш. Злобно излайва Мишел. Има важна среща. Кимва към затворената врата. Колко ще продължи, поглеждаме с нескрито презрение. Колкото трябва. Гениите не бива да бъдат принуждавани да бързат. Изкушавам се да кажа, че той е просто режисьор, но се сдържам. Търся нещо за четене, но на лице е само брой на вараяти, който отдавна съм прочела. Какво е това? Изведнъж пита Мишел. Сочи пръста ми. Годежният ми пръстен. Отговарям. Защо ми се иска да го скрия? Съвършен е. Ето, можеш да го разгледаш. Казвам дръско и го приближавам към нея. Разбира се, че няма от какво да се срамувам. О, невероятен е! Възкликва тя със значително по-приятелски тон. Замълчава и красивото и лице помръква за миг. От кого? От кого е? Дава ми стандартния си отговор. Казва се Чарлз Долсън и е много мил. О, очите й засяват. Е, това е страхотно. Поздравления. Истинската любов управлява света, нали? Сигурна ли си, че не искаш кафе? Имаме също билков чай, както и плодов. Предлага ми любезно. Преставам да подозирам, че ще се изплюе в чашата ми. Не, благодаря. Ще позвъня на Марк, за да му кажа за теб. Одостояваме с ослепителната си усмивка. Струва ми се странно, сякаш ме е смятала за психопат-убиец, а изведнъж е разбрала, че съм майка Тереза. Нали има важна среща? О, няма значение, що ми имаш такава новина. Нехайно отвръща Мишел. Връща се на бюрото си и натиска бутона на телефона, преди да я спра. Марк, какво има? Пита безплътният му глас малко раздразнено. Анна Браун е тук. Така ли? Като че ли е доволен да чуе това. Страхотно идвам веднага. И се е сгодила, почти изкръщява Мишел. Какво? Сгодила се, повтаря тя. Ще се омъжва. Да видиш само какъв пръстен. Настъпва мълчание. Усещам, че се изчервявам. Чудесно. Учтиво казва сон. Ще дойда да видя прекрасния пръстен, веднага, щом свърши срещата. Добре? напевно отвръща Мишел, и без повече прекъсвания, ако обичаш. Смъмрия той и затваря. Не беше нужно да му се обаждаш. Казвам, но тя поклаща глава. Добри новини, като тази трябва да се разчуват бързо, редно е да я узнае пръв. Значи си лудовлюбена, а, о, да, разбира се, той е висок, мургав и красив, нали? Не е висок, но ми харесва как изглежда. Обеждавам я. Ще бъдем идеална. Истински джентлмен е съвременен мъж. Държи винаги да плаща сметката в ресторанта. Защитавам го. С какво се занимава? Във филмовия бизнес ли е? Безпомощно поглеждам вратата. Помощ! Писател е талантлив писател, казва Мишел, сякаш искрено се радва за мен. Ще си имате ли много дечица? Надявам се. Богата е, нали? Как позна, посочва пръстена. Е, да. Но не се омъжвам за него по сметка. Разбира се, промърморва момичето. От провинцията ли е? И това ли си личи по пръстена? Знаех си, доволно казва тя. Просто се досетих, че си падаш по този тип мъже. От богата провинциална фамилия. Писнало ти е от всичко тук и искаш да избягаш. Грешиш, иска ми се да изкръщя. Не съм такава. Обичам Лондон с претъпканото метро, и с офисите с климатици, с заведенията за бързо хранене и скъпи квартири. А най-много от всичко обичам да обикалям и Сохо и да си фантазирам, че ставам прочут сценарист и член на клуб Граучо Звезда. Звезда частен клуб в Лондон, в който членуват популярни личности от медиите и развлекателната индустрия. Бележка на преводача Аз съм всичко на света за Марк Суон, но само в мечтите си. В действителност съм сгодена за собственик на провинциално имение и всички очакват да се откажа от кариерата си, да започна да нося дълги поли и да се разхождам с лабрадорите в задния двор на огромната си къща. Мишел ми се усмихва одобрително. Голяма късметлийка си, казва тя. «Ме-ме!» отвръщам. В този миг вратата се отваря и скачам на крака. Сон подава ръка на някакъв мъж с костюм. Американец е, личи си по шоколадовия тен и широкия костюм със свободна кройка. Не твърде официален и все пак невероятно скъп. Прилича на Ели Рот. Благодаря. Радвам се, че се видяхме, Марк. Надявам се, че ще обмислиш предложението. Да, отговаря Суан, но тонът му издава, че не обещава нищо. Приятен ден, госпожице. Обръща се непознатият към Мишел. Тя му се усмихва чаровно. До скоро, господин Джало. Почакайте. Не, не е възможно това да е Франк Джало. Господи, наистина е той. Едва сега разпознавам лицето, което заемаше цяла страница в последния брой на Вараяти. Джало е новият президент на Артемис Студиос, който пое поста от Елинар Маршал. Един от най-влиятелните хора в Холивуд, третият след Дейвид Гефан и Стивън Спилбърг. А е дошъл тук да ухажва Марк Суан. Усещам лек световъртеж. Сон среща погледа ми. Изразът на очите му е хладен. За миг се спират на пръстена ми, а когато долавя ужаса, изписан на лицето ми, тялото му се отпуска, сякаш изведнъж му е хрумнало нещо. Почакай, Франк, казва той. Джало спира, обръща се и го поглежда с надежда, сякаш очаква да даде одобрението си за предложението му още сега. Искам да те запозная с един човек. Анна Браун, това е Франк Джало. Приятно ми е. Сър? казвам с пресъхнала уста. Сър! Възкликва Джало, хваща ръката ми и се разсмива. Обичам тези английски обноски. Много ми допадат. Можеш да ме наричаш Франк, скъпа. Всеки, препоръчен от Марк, ми говори на ти. Мишел се мръщи, но мисля, че съм единствената, която го забелязва. Анна е талантлив продуцент, но възнамерява да започне да пише сценарии. Казва Слон с широка усмивка. Така ли? обръща се джало към мен, но единственият звук, който издавам, е с кимтене. Добра ли си? Ако е добра, намесва се Суон. Ще ти предоставя сценариите й, за да ги прегледаш. А ти би ли ги разработил, Марк? Лукаво пита Джало, но няма да ги даваш на никого от проклетите вице-президенти. Добавя Суон, сякаш не е чул въпроса му. О, не се безпокойте. Обаждам се с пламнали страни, които навярно вече са в тон с Рубина. Не е нужно да си правите труда, господин. Франк. Господин Франк, казва на смешка. Слушай, скъпа, ще ти дам един съвет. Щом имаш влиятелни приятели, които могат да задействат връзките си за теб, не отказвай помощта им. Така се действа в Холивуд. Престани с тази британска резервираност. Ще прочета първия сценарий, който ми даде Марк Слон, защото той те препоръча. Щом си впечатлила него. Свива рамене. Ще впечатлиш и мен. Разбрали? Да. Едва успявам да отговоря. Не можеш да получиш помощен пласък от неговата дума. Уверяваме. Не смея дори да погледна Слон. Е, какво ще кажеш сега? Пита Джало. Ами, благодаря. Мъжът се усмихва. Бързо се учи Марк. Радвам се, че се запознахме. Анна. Казва, за да ми покаже, че е запомнил името ми. Пожелава ни приятен ден, Излиза в коридора и виждам как асансьорът го поглъща. Оставам с Марк и Мишел, загледана след него с зяпнала уста, шокирана от изненада. Не мога да повярвам, че направи това. Казвам. Защо не? Нехайно пита Суон. Посяга към сакото си, окачено на облегалката на един стол. Готова ли си? Имаме среща с Триш тази сутрин. О, преглъщам смъка. Все още ми е трудно да се опомня. Да, Цяла сутрин не обръща никакво внимание нито на пръстена, нито на прическата ми. Триш непрекъснато мърмори за промените, за които настоява, но той не отстъпва, а продължава да й обяснява какво иска от нея. Най-сетне тя се предава. Аз водя записки за Кити и Ели, но го правя на автопилот. Съзнанието ми е на километри разстояние. Опитвам се да проумея случилото се. Знаех, че е гениален и популярен, но толкова влиятелен. До сега не предполагах, че притежава такава власт и че може да се застъпи за мен на високо ниво. Мислех, че просто ме насърчава, вдъхва ми увереност. Не очаквах да направи нещо подобно за мен. За 30 секунди преобърна целия ми живот. Писането на сценарии стана нещо повече от мечта. Вече наистина имам шанс. Шеф на киностудия ще прочете творението ми. Някои хора правят опити да пробият в Холивуд по 10-15 години без успех. Марк Сон успя да ми осигури този пробив за 10 секунди. Опитвам се да се съсредоточа върху професионалната страна, но е безсмислено. Не мога да престана да се взирам в него. Закача се стриж, което е смешно. Тя е дребничка, крехка блондинка със светла кожа. Губи се до него. Представям си как биха изглеждали, ако я е целуне. Питам се. Анна. Да. Откликвам виновно. Имаш ли да добавиш нещо? Пита Сон. Не, не. Мисля, че си напълно прав. Казвам. За щастие само кимва и не задава повече въпроси. Добра работа. Усмивката на Триш разцъфва като цвете, огряно от слънцето. Какво ще кажеш да обядваме заедно? Не мога. Отвръща тя. Ще обядвам с Питър. Кой е Питър? Приятелят ми. Обяснява му весело. Той е адвокат. Но не е пълен за дръстеняк. Това определено е добра препоръка отбелязва сон с усмивка. О, стига, Триш махва с ръка. Честно казано, по-добре да излизам с него, отколкото с грозен великан като теб. Разбирам те, казва Слон. Е, добре. Върви с Анна приятен обяд. Анна. Да. Слон се обръща към мен не особено въодушевено. Сигурна ли си, че не искаш да дойдеш? Пита я отново, малко по-настойчиво. Не. Благодаря, Отказва Триш. До скоро. Чао, Триш! Отвръщам мас преди да се отдалечи. Суон втренчва поглед в мен и бавно свежда му към пода. Хайде! Подканваме след кратко мълчание. Да вървим да обядваме. Добре, чувствам се гузна. Купнех да го видя отново, за да му разкажа за сценария си и да му благодаря за подаръка, а сега ми се иска да избягам. Не желая да разговарям с него за връзката си с Чарлз. Какво ще кажеш за Едгардос? Не ми е познато. Малко испанско ресторанче до Холанд парк. Не твърде луксозно. Добавя Суон. Предполагам, че напоследък се храниш само в най-изисканите заведения. Кимва към пръстена ми. Кой аз? Поклащам глава. Представата ми за лук се е Макдоналдс. Познаваш ме. Явно не е много добре. Възразява. Какво ли иска да каже? Ще отидем в Едгардус. Чудесно. Отвръщам стига да не забраниш да ми носят меню. Добавям с част от предишната си духовитост. Защо мъжете си мислят, че това е секси? Не е, аз се дразня. Сон ме поглежда и крайчецът на устните му трепва. Обещавам, че сама ще си поръчаш каквото искаш. Добре тогава. Да тръгваме. Колкото по-скоро отидем, толкова по-скоро мъчението ще свърши. Жалко, че Триш не пожела да дойде. Никак не искам да обядвам насаме с него. Чувствам се като натръни. Наистина, Едгардус не е луксозен ресторант. Има малки маси, скарирани покривки от промазан плат, бели стени и избледнели менюта. Масите са твърде близо една до друга, сервитьорите изглеждат изнервени и е претъпкано. Веднага ми харесва. Носят се приятни аромати на испански ястия, звънят стъклени чаши с ефтино червено и бяло вино, всички се тъпчат и се забавляват, от време на време разговорите са прекъсвани от смях и никой не зяпа слон. Внимателно си проправяме път покрай столовете с преметнатите през облегалките, върхни дрехи, до една от последните свободни маси. Тук никой ли не те познава? Питам, когато сядаме. Само сервитьорите, казва той. Никой друг. Не обичам да ме безпокоят, докато се храня или някой фотограф да ме снима през стъклото и на другия ден да се появя във вестниците. Как успяваш да го избегнеш? Проста логика, обяснява той. Папараците не висят край претъпкани ефтини заведения с надеждата да штракнат Марк Слон. Висят пред Коалинус в петък вечер, където ще се появят поне 4-5 известни личности. Хората хленчат за липсата на личен живот, но никой не прави нищо за да се защити, освен ако не си мадона, не е нужно непрекъснато да бъдеш в светлината на прожекторите, без да го желаеш. Хората мислят, че съзнателно си създаваш имична загадъчна личност. Казвам, Марк Суон, великият режисьор от шелник. Марк Суон, потайната холивудска звезда. Марк Суон, замълчавам, осъзнала, че думите ми започват да звучат малко лирично и се изчервявам. Нали се сещаш? Не! Отвръща ми суховато. Мнозина смятат, че това е твоя стратегия. Да ставам все по-известен, като избягвам публичните изяви. И сумтява. Много хитро. Но единствената ми цел е да не бъда безпокоен по всяко време. Пристига, усмихнат сервитьор с поднос с 4-5 горещи вкусноти. Сеньор Марк, казва той. Много се радвам да ви видя. Заповядайте подрежда пред нас чиниите с димящи сърдини на грил, залята с ароматен сос, мариновани маслини и пържени чушки халапено, пълнени със сирене. Намръщено поглеждам Суан. Грациас, казва той. Ще донеса и останалото. Ето виното ви, сеньорита, кимва сервитьорът към мен. С всяка секунда ставам все по-напрегната. Нали ти казах, че мразя някой друг да поръчва вместо мен? Сопвам се. Ти си ужасен негоманяк, Марк Сон. Взема една маслина и с възхищение оглежда лъскавата и черна повърхност, преди да я хапне. Няма ли поне да ми отговориш? Питам гневно. Тези неща не са за теб, сладорано, казва. За мен са. Ах, отпускам се на стола, чувствайки се като кръгла идиотка. Пайлята ви, сеньор, съобщава сервитьорът, когато донася още ястия. Студената шунка, пържения търтишок. Слага чиниките на масата в безкрайна редица. А за вас, госпожице, пита той. Поклащам глава. Ще си взема от неговите. Много добре. Сервитьорът оставя голяма кана с червено вино и се оттегля. Извинявай. Кой е казал, че можеш да си вземеш от моите порции? Шеговито пита Слон, набожда една сърдина и я е схрусква. Налива си чаша вино. Не искам да ти се бъркам, когато вземаш решения по кулинарни въпроси. Харесва ти да ме караш да се чувствам неловко, а толкова е лесно, намига ми. Очарователен е. Мургъв, едър и самоуверен. И се подиграва с мен с такава лекота. Трудно ми е да овладея разтърсващата вълна на желание, която преминава през мен. Не бъди глупава по дяволите, Анна, окопитвам се. Протягам ръка към чиниеките хапвам и пивам вино, с единствената цел да се разсея. Ето това обичам да виждам, казва Суан. Момиче с добър апетит. Свеждам поглед. Чинията пред мен е пълна с колбаси, палачинки, ориз, маслини, риба, сирене. Сякаш съм изгладняла бежанка, попаднала на шведска маса. Представям си момичетата, с които Суан е излизал фел. Ей. Всичките до една блондинки, клонинги на хедера Локлиар, чиято представа за обяд, са две листа маруля без олио и сол. Сигурно, докато ме гледа сега, си казва. Нищо чудно, че е толкова дебела. Унивам при тази мисъл. Е, твърде късно е. Благодаря ти за това, което направи. Казвам. Днес в офиса. Както и за файнал драфт. Очтиво кимва в отговор. Винаги се радвам да помогна на приятел. Няма да те разочаровам уверявам го. Значи все още възнамеряваш да го използваш. Примигвам. Какво имаш предвид? Наистина ли ще се опиташ да пишеш? Няма ли да напуснеш работа? Подяволите. Защо всички ми задават този въпрос? Дори и ти. Хей! Протяга ръце напред. Просто искам да се уверя, че не се чувстваш задължена да правиш нещо, което вече не желаеш. Защо да не желая да пиша? Нали каза, че имам талант? Вече съм посредата на първото си творение, заявявам гордо. А и ти ме препоръча на Франк Джало. Той се съгласи да прочете сценария ми. Не бъди толкова сигурна, предупреждава Месон, докато унищожава поредната пълнена гъба. Какво искаш да кажеш? Питам. Нали обеща? Нима не знаеш, че в Холивуд никой не казва не. Отговорът е да, дори когато се подразбира не. Джало беше готов да приеме всичко, за да спечели благоразположението ми. Свива рамене. Най-вероятно само след пет минути напълно е забравил за теб. Ясно. Засрамено навеждам глава. Този човек е така добър с мен. Толкова ми помага, а аз се държа враждебно и раздразнително. Можеш ли наистина да го направиш? Да напишеш добър сценарий? О, разбира се. Усмихвам му се. Възвърнала спокойствието си. Киното моята кариера. Имам ценен сюжет. Разкажи ми, подканваме той. Не го изрича като молба. Тъмните му очи изпитателно се взират в моите. Сякаш се опитва да претегли таланта ми на везни. Без усилие може да ме издигне или унищожи. Осъзнавам, че бъдещето ми е в неговите ръце. Не е много претенциозен филм, започвам. Просто лека комедия и протяга ръка напред. Спри. Не се прави така. Кое? не бива да започваш с оправдания. Щом имаш история, давай смело. Не започвай, като казваш колко е лоша. Или колко е добра. Просто я разкажи. Добре. Остоявам на изкушението да кажа. Тъй вярно. Наставническият му тон ме владява. Най-вече. Добавя с усмивка. Не започвай, като го наречеш кръстоска между Еди какво си и Еди какво си. Каква кръстоска? Например, нещо средно между умира и трудно и Рамбо. цитира някого той. Нещо средно между гладиатор и хубава жена. Последното не звучи зле. Права си. Бих се заел с подобна продукция. Споглеждаме се, усмихнати и изпитвам облегчение. Въпреки закачките и голямата подкрепа, досега се държеше малко студено. А аз бях неблагодарна и дръпната. Харесвам усмивката му. Отпускаме. Наистина ценя приятелството му. Продължавай, нарежда той. Добре, неспокойно преглъщам, но няма къде да побягна. Казва се госпожа Лоткинс. Скапано заглавие. Зная, трябва да измисля нещо по-приемливо. Както и да е става дума за двама търговци на антики, които мамят възрастни дами и домакини и плащат жълти стотинки за ценните им вещи. Купуват някакъв бюфет от една старица, но когато го откарват, той се оказва обитаван от дух. Духът прави живота им черен, и затова те се опитват да върнат бюфета. Но старицата се е преместила, а не могат да го продадат или зарежат, така че се налага да обикалят из страната да я търсят. Не смея да го погледна. Взирам се в една от апетитните миниатюрни палачинки, но съм твърде напрегната, за да ям. И следва поредица от комични ситуации. Строго пита той. Въздъхвам. Не му харесва. Трябваше да очаквам това. Да, поредица от комични ситуации, признавам. В момента ми е досмях колкото на Йори в потискащ мрачен ден. Сон мълчи, а аз вяло побутвам парчетата в чинията си. Той повдига брадичката ми с загробелия си пръст, за да срещне очите ми. Не е зле, Анна, засилвам. Наистина ли? Кимва. Старомоден тип комедия, но свежа, забавна, поне като сюжет. Трябва доста да се потрудиш, докато някой се съгласи да го разработи, но аз бих проявил интерес. Благодаря. Не ми благодари, смъмряме той и отпива глътка вино. Довърши сценария и ме накарай да се гордея с теб. Гърлото ми пресъхва. Отчаяно искам да се гордея с мен. Ще се постарая. Ако имаш време, разбира се. Какво? Е. -е. Плъзга поглед по тялото ми нали все още трябва да ме шпионираш и да докладваш на Уининг? Ред Крест. Да, де. А и със сигурност ще бъдеш доста заета с новите си интереси. С новите си какво? Питам, примигвайки. Слон повдига буйните си вежди. Годеникът ти. Не ми казвай, че си забравила за него. О, сепвам се. Не, разбира се. Много красив пръстен, казва той с топлота. Благодаря. Кога щеше да ми кажеш? Случи се едва миналата седмица. Оправдавам се. Щях да ти кажа днес. Но Мишел ме ми изпревари. Да. Настъпва дълго мълчание. Изяждам голяма маслина, за да запълня паузата. Чудесна е, но в устата ми остава вкус на пепел. Не искам да обсъждам Чарлз с него. Защото темата е твърде лична. Самоубеждавам се. Надявам се, че ще бъдете щастливи. Не искаш ли да знаеш кой е годеникът ми? Вече зная отвръща. Чарлз Долсън. Примигвам. Откъде знаеш името му? Имам си източници. Отново мълчание. Не одобрява годежа ми. Мисля си тревожно. Може би също като Лили и Кити смята, че ще се откажа от кариерата си. Значи знаеш за Честър Хаус и всичко останало. Пелтеча. За мен нищо няма да се промени. Разбира се, че ще се промени. Ще продължа да работя. Искам да пиша сценарии. Възразявам. Защо изведнъж ми се доплаква? Гневно стискам клепачи, за да спра сълзите. Имам мечти. Радвам се да го чуя. Няма ли да ме поздравиш? Питам, като се надявам гласът ми да не звучи твърде пискливо. Не, отвръща сон. Ще ти пожелая радост. Както в една адаптация на Джейн Остин, която режисирах в колежа. В миналото на жените пожелавали радост поздравления поднасяли само на мъжете, които са имали късмета да спечелят ръката на някоя дама. Старая се да не го зяпам. Много. Благородно. Старомоден съм в доста отношения. Слон извръща глава. Много. Продължавам, сякаш чувър към болен зъб. Много хора ме поздравяват, защото Чарлз е заможен. Доста повече от заможен, доколкото разбрах. Така е. Признавам. Какво значение има това? Пита той и ме поглежда с присвити очи. Никакво! Отвръщам припряно. Точно това се опитвам да ти кажа. Никакво! Няма да стана богата провинциална дама и да се откажа от писането на сценарии. Значи не се омъжваш за него заради парите му. Никога не бих направила такова нещо. Изкрещявам дневно. Този път наистина съм ядосана. Очите ми святкат. Не мога да търпя да ми говори така. Не ме е грижа, когато другите хора отправят подобни намеци, но той за нищо на света. Отново настъпва изнервещо мълчание, след което го чувам да казва. Вярвам ти, Анна. Махва на сервитьора, който след по-малко от 5 секунди се появява до масата ни със сметката. Суан дори не го поглежда, докато му подава две банкноти от 50 лири, които той прибира в джоба си и изчезва светкавично. Нищо в менюто не струва повече от 4 лири. Сон става и грабва сакото си. Вече разбирам защо те обслужват толкова любезно. Отбелязвам шеговито. Усмихва ми се, но някак вяло. Изглежда тъжен и замислен. Трябва да отида в хотела. Казва той, когато излизаме от ресторанта. Да те оставя ли до ред крест? Няма нужда. Ще повървя пеша. Съвсем близо е. Кимва и махва на такси. Не се обръща. Когато се връщам в офиса, веднага се залавям за работа. Тоест да напечатам няколко бележки за работния обяд. Остава ми час-два време да продължа сценария си. Това е единственият начин да се освободя от стреса. Втората част върви гладко. Пръстите ми чаткат по клавишите и когато най сетне изваждам дискетата, въздъхвам. Поне успях да свърша нещо полезно днес. След това събирам кораж да се обадя на родителите си. Безкрайно щастливи са, Татко не престава да повтарят какъв късметлия е Чарлз, а мама го превъзнася заради парите му. Честно казано, по-лоша е и от Лили. Оговарям се с тях да заведа Чарлз на вечеря. Най-добре е да се отърва от този ангажимент час по-скоро. Анна, Клер се надвесва над мен. Ето го. Въздъхвам и показвам пръстена. Да, наистина е страхотен, казва тя някак плахо, Всъщност дойдох да ти кажа, че трябва да се качиш горе. Горе? Втренчвам поглед в нея. За какво? Имам работа. Отвръщам строго и затварям програмата, преди да е успяла да зърне екрана. Ели Рот те вика, отвръща Клер като оправдание. Изведнъж ме обзема мрачно предчувствие. Защо? Горката Клер буквално подскача от крак на крак. Изглежда, отчаяно иска да ми каже нещо, но не смее да отвори уста. После виждам Кити, застанала на прага на офиса си, с злобна самодоволна усмивка. Сърцето ми запрепуска. Клер, какво има? Прошепвам. Смутено поклаща глава. Явно се страхува да каже каквото и да било, докато Кити ни гледа. Не е на добро. Добре? Казвам раздразнено. Отивам. Дали има нещо, което трябва да изтрия от компютъра си? Слава Богу, че записах сценария на дискета. Мисля си, докато я пъхам в джоба си. Какво друго? Съобщения за изпращане по електронна поща, в които наричам Джон префарцунен идиот, а майк Гъдняр или толкова съжалявам, шушне Клер. Трябва да те придружа догоре, защото иначе. Посочва с глава двама охранители в коридора, които ме наблюдават. Оглеждам се и забелязвам, че всички в офиса са прекъснали работата си и ме зяпат. Не е нужно човек да е завършил курс по офис политика, за да се досети какво става. Уволнена ли съм? Моля те, Анна. Жално мънка Клер. Уволнена съм. Отговарям си сама. Изведнъж изпитвам странно облегчение, което е изненадващо. Би трябвало да изплача море от сълзи и на колене да умолявам шефовете да ме оставят на работа. Тръгваш ли? Пита Клер. Не, не мисля. Отговарям. Ставам и изваждам чантата си изпод бюрото. Но трябва, почти проплаква Клер. Не съм длъжна. Възразявам. Намерили са повод да ме уволнят. Какъвто и да е, не е честно. Аз съм единственият човек тук, който върши нещо смислено. Едва ли ще променя решението им. Не мога да сторя повече от това. Открих страхотен сценарий и гениален режисьор. Щом това не е достатъчно, каквото и да направя, би било безсмислено. Но какво да кажа на господин Рот? Хленчи Клер. Кажи му да завре конското си отзад. Предлагам. Имаш домашния ми телефон. Разделяме се без лоши чувства, нали? Разбира се. Прошепва тя и ме поглежда с възхищение. Както забелязвам и всички останали в офиса. Но никой не казва «Браво» или «Не им се давай» или «Дори довиждане, Анна». Всеки трепери за мястото си. Вземам дамската си чанта, и се отправям към асансьорите. Няма нищо, което държа да взема със себе си, слава Богу. А ако компютърните специалисти изровят онова дългособщение за увлечението ми по Руфа Сюел, е, ще се позабавляват за моя сметка. На къде тръгна? По дяволите. Кити се е промъкнала като вампир, светкавично и безшумно, и препречва пътя ми към асансьорите. Очите й буквално святкат от злоба. А уж бях дясната и ръка. Човекът на когото разчита. Но кой знае защо, не съм изненадана, ни най-малко. Отивам си, отвръщам спокойно. Чао! Не можеш да се измъкнеш, Анна. Подчертава всяка дума така, че всички да я чуят. И да се преструваш на болна, договорът ти ще бъде прекратен. Изобщо не съм болна. Просто си тръгвам. Винаги бягаш, когато стане напечено, просъсква вече бившата мишевка. Не си ли поне любопитна да узнаеш защо си уволнена? Не, не ме интересува. Двамата сели сте скалъпили нещо, за да си припишете заслугите за майката на булката. Проектът е мой. Аз намерих сценария, казва Кити. Ти потвърди това публично, напомня ми, защото ме принуди. О, голяма фантазиорка си. Подмята с презрение и добавя високо. Причината за уволнението ти са изфабрикуваните вчера доклади за огледи на места за снимки. Не си ходила там. Предполагам, че има шпионин, който ме е видял с Чарлз. Истина е. Изфабрикувах ги, признавам. Но половин ден отсъствие от работа не е основание да уволниш единствения човек в офиса, който е предложил добър проект от 6 месеца насам. Не си свършила почти нищо. Всъщност нищо. Аз намерих сценария и режисьора, казва ми в очите. Написа една рецензия, а Марк Сон щеше да се съгласи и без това. Прие заради сценария, не заради теб. Вече беше в списъка ни от режисьори, с които възнамерявахме да се свържем. А и начинът, по който си подходила към него, е ужасно непрофесионален. Ръмжи Кити. Що се отнася до останалият и така наречен «принос», не си ни предоставила никаква информация за предснимачния процес. Сели сме много разочаровани от теб. Ти просто завиждаш, казва ми. Завиждаш ми, че мога да откривам добри сценарии, че Марк Сон ме харесвала сега и за това, че ще се омъжвам. Добавям, внезапно съзнала истината. Жените би трябвало да си помагат в бизнеса, но ти си една от онези жалки стари чанти, които не търпят конкуренция. Харесваше ме докато бях незабележима твоя подчинена. Веднага, щом започнах да се изявявам, искаш да ме разкараш. Не си въобразявай, че Марк Сон ще те защити. Сопва се Кити. Той има договор с нас. Държим го в ръцете си. Изтъква подло. Не може просто да се откаже, за да спаси кожата на някакво двуметрово женище. Да, точно така. Изчезвай. Изкрещява, когато натискам бутона и влизам в асансьора. Бързай да опустошиш Токио или някой друг град. Имаш нужда от още няколко пластични операции. Отвръща ми. Тези бръчки няма да изчезнат от само себе си. Чао, Кити. Радвай се на живота на стара мума. Извиквам грамогласно и с най-голямо задоволство забелязвам изражението й, преди вратите милостиво да се затворят и да поема надолу към флаето. Минавам по слънчевите улици на Сохо и ми се струва, че всеки момент ще рухна главно защото разочарованието ми е примесено със срам. Отправих към Кити обиди като онези, които сама понасям заради външността си и липсата на мъж в живота си, а би трябвало да заклимя само себичния и отмъстителен нрав. Но инстинктивно знаех, че ще я засегна дълбоко и успях. Защо не? Аз бих се почувствала наранена от подобна обида. Атаката на двуметровата жена, доста оригинален филм, Опитвам се да се надсмея над случилото се и да се отърся от горчилката. Решавам да се прибера с метрото, защото по обяд ще бъде претъпкано и няма да си позволят да заплача пред толкова хора. Когато се прибирам, Лили седи на дивана и с една ръка разресва водопада от платинено роси коси, а с другата държи телефона до ухото си. Да, смее се тя. Разбира се, скъпи. Разочаровано поглежда към мен. Всъщност току-що влезе. Искаш ли да поговориш с нея? Така ли? О, тогава трябва да ви оставя. Примирява се и се засмива глезено. След това ми подава слушалката и смехът ти секва, сякаш някой е натиснал бутон. За теб е, казва сърдито. Чарлз, каква работа има да очарова точно него? Подозрително я поглеждам, но тя просто навежда глава и продължава усилено да разресва косите си. Здравей, скъпа, казва той. Добре ли ми на денят ти? Никак. Отвръщам. Току-що ме уволниха. Четката застива в ръката на Лили. Заслушва се с ококорени очи. Не! Извиква гневно Чарлз. Какви са тия хора, идиоти? Напълно ме подкрепя, мисля си. Трябва да му бъда благодарна. Всъщност наистина съм му благодарна. Много мило. Казвам. Ако си свободен, ще вечеряме у родителите ми. Свободен ли? Разбира се, потвърждава радостно. В колко часа? В 8. Ще те взема в 6. Не, в 5.30, щом вече не си на работа, за да избегнем пиковия час. Не искам да ходя при тях, проплаквам. Искам да си остана от дома и да се напия. Би ти се отразило зле, скъпа. На кого му пука? Изкрещявам и веднага съжалявам за избухването си. Той няма никаква вина, нали? Искам да кажа, прав си. Поправям се глуповато. Това означава ли, че няма повече да работиш с онзи твой приятел Марк Суон? Пита Чарлз. О, хей, там ли си? Да, да. Продумвам едва-едва. Разбира се, че означава това, нали? Трябва да му позвъня. Веднага. Но се сещам, че не е в офиса си, а в хотелската стая наета ета за съвещания. Но не означава, че никога вече няма да го видя. Опитвам се да се отърси от прокрадващата се паника. Той твърди, че сме приятели. Разбира се, че няма да престанем да се виждаме. Трябва да запазиш връзките си с него. Мъдро казва Чарос. Защо не го поканиш на годежа ни, скъпа? Хеме, бих се радвал да се запозная с него. Преглъщам. Не се и съмнявам, че би се радвал. Всъщност, защо не? Рано или късно и аз ще се запозная с всички негови приятели. Разбира се, казвам. Ще го поканя. На твое място не бих се тревожил. Успокояваме той. Много скоро ще си намериш друга работа. А дори и да не намериш, честно казано, не ти е нужна. Добавя с известна гордост. Благодаря, скъпи. Е, тогава ще те взема в пет и половина. Весело казва Чарлз. Затваряме. Уволнили са те. Пита Лили, повдигайки изписаните си вежди в фалшив израз на загриженост. Да, промърморвам. За какво? Злоупотреба със служебно положение. Интимна връзка с шефа. Наркотици. Развълнувано пита тя. Е, вече няма значение, нали? Разбира се, че има. Възразявам. Готова да заплача. Искам да мога сама да плащам сметките си. Не разбираш ли, Анна? Не е нужно да работиш. Ти спечели. Той е луд по теб добавя стон, който издава, че последното и се струва непонятно. Проблемът ти е, че искаш и работа. Искаш да имаш всичко. Изрича последната дума с раздразнение. А вече получи единственото, което е важно. Едва ли говори за любов. Когато се съберем с Хенри, може би ще се откажа от кариерата си на модел. Продължава замислено. Не, че ще бъда принудена. Просто няма да имам желание повече да се занимавам с това. Ще се посветя на брака си. Трябва да взема душ, казвам, да се подготвя за семейната вечеря. Да, да, нали не се безпокоиш, че Чарлз няма да хареса родителите ти? Не, ама не можеш да отречеш, че не са от най-истънчените. Но може би си права, добавя с въздишка. За него няма значение какви са, щом смята, че вече е открил идеалната жена. Теп, оглеждаме критично, но не мога да й помогна да намери обяснение. Самата аз нямам такова. Чарлз пристига с ролса си точно на секундата и потегляме към Съри. Не ме разпитва за уволнението ми, което е страхотно, защото нямам желание да говоря на тази тема. Иска да обсъждаме само плановете за сватбата. Познавам и един невероятен човек, който може да достави портокалови цветчета по всяко време на годината. Трябва да имаш венец от портокалови цветчета скъпа, както всяка булка през викторианската епоха. Ухаят божествено. А тортата, дано не искаш нещо екзотично. Мисля си за традиционна, може би на 6 етажа, с бяла глазура и много украси. Могат да включат семейния герб като елемент. И два вида крем да се редуват етажи с бял шоколад и конфитюр от пресни малини и етажи с лимонов крем и ягодово пюре. Какво ще кажеш за сладолет? Обожавам лимонов. Намира се толкова рядко. С подсладен лимонов концентрат се получава страхотен сладолет. Църквата е Сейнт Марк, сред природата на Гринхемптън. Построена е през 16 век, много е красива, а и викарият ще ти хареса. Добър човек е и проповедите му са кратки. Не престава да говори. Аз от време на време казвам добре или аха. Иска ми се да проявявам интерес. Зная, че по-нататък ще проявя. Просто подготовката за една сватба е доста сложно нещо. Човек не се замисля, но щом се залови с организацията, изникват адски много неща за уреждане. Слушай, скъпи, проговарям най-сетне, когато навлизаме в селото на родителите ми. Може би е по-добре всичко да бъде малко по-просто. Поглеждаме ужасено. Какво? По-просто. Защо? Защо наистина? Ами днес ме уволниха и трябва да си търся нова работа. Увъртам. А това ще продължи цяла вечност. Трябва да довърша сценария и не зная дали ще имам време за подготовка за толкова пишна сватба. Аха, въздъхва с облегчение. Значи по принцип нямаш нищо против хубава сватба. Представата ми за хубава сватба е венчавка на плажа в присъствието само на най-близките роднини, но зная какъв отговор очаква той и казвам весело. Разбира се, че нямам. Просто едва ли ще се справя с подготовката. Не се тревожи, скъпа, Успокояваме Чарлз. Бинки и Криспин ангажираха страхотна организаторка на сватбени тържества. Ще и се обадя. Флора Макстън. Флора Макстън. Чела съм за нея в Тътлър. Тя е най-търсеният консултант по планиране на големи светски сватби. Иска в аванс процент от бюджета, който да е минимум 75 000. Но Чарлз... Възразявам поразена. Колко мислиш да похарчиш? Струва си да дам пари за малко показност, казва той. Женя се само веднъж. Искам всичко да бъде съвършено. Да започнем съвместния си живот с стил. Тази ли е улицата? Да. Третата къща вляво. Ти няма да имаш грижата за нищо, заявява. Можеш да оставиш всичко на мен. Ами, добре. Щом кариерата ти е важна за теб, важна е и за мен, уверяваме Чарос. Това ли е думат на родителите ти? Поглеждам къщата. Не е голяма, с пътека, посипана с чекъл, с малка мурава отпред и статуя на гном с гол задник. Често съм се срамувала заради него, а сега настойчиво гледам Чарлз и със злорадство очаквам и той да се почувства засрамен. Ето ни от дома, казвам предизвикателно. Лицето му не трепва. Дори не подсмърква смутено. Чудесно е, отбелязва смело. Родителите ми реагират както очаквах. Татко е висок и едър и леко смръщва вежди заради ръста на Чарос, но му хвърлям гневен поглед и той се упомня. А мама се разтапя от любезност, още преди да е узнала за цялото му финансово състояние. На лицата и на двамата се изписва облегчение. Явно си казват, истина е, Анна най-сетне си намери мъж. Много съм поласкана ангелски нежната красота на мама не е намерила израз в готвенето й. Сервирани печено агнешко с традиционните за английската кухня преварени зеленчуци, станали почти на каша, явно напълно е пропуснала британската кулинарна революция. Чарлз води учтив разговор. Прави комплименти за вечерята, за градината и дори за гнома с гол задник. После иска допълнително от разкашканите броколи. Несъмнено усеща, че се е превърнал в звезда. Мислим сватбата да бъде в Честър Хаус, ако не възразявате, разбира се. Казва тактично. Обикновено булката тръгва от дома на родителите си и това е чудесно, но ще имаме толкова много гости и ще е най-разумно. Какво е Честър Хаус? Пита татко. Къщата на Чарлз в провинцията, отговарям. Семейното обежище. Скромно вметва той. Много е подходящо за сватба. Майка ми замълчава с леко притворени от задоволство, очи като котка, която почесват за тушите. «Мислих, че живееш в Лондон, Чарлз. Пита тя, може би твърде нетърпеливо. Там имам апартамент. По-удобно е, отбелязва Чарлз. Дуитън Скуер е, мамо. Казвам, преди да е попитала. О, възкликва майка ми, почти разтреперана от вълнение. Дори татко енергично кима, сякаш едва сега е разбрал колко богат е Чарлз. След като предупредително я смушквам в ребрата, мама си трае, докато Чарлз се извинява и отива до туалетната, където ще се натъкне на поставката за хартия във формата на изпанка с кастанети в ръце. Емоциите мигом се отприщват и следва порой от прегръдки с насълзени очи, поздравления на висок глас и дежурната реплика на татко, че Чарлз е извадил голям късмет с мен, въпреки че дълбоко в себе си и той споделя облегчението на мама. Едва когато успяваме да се измъкнем и да тръгнем обратно към Лондон в тъмнината, осъзнавам каква радост съм донесла на скъпите си родители. А Чарлз не подхвърля нито една хаплива реплика за това, че са обикновени хора от средната класа. Заявява, че са страхотни и обещава да изпрати лимузина, която да ги докара на партито по случай Годежа. Мама каза: Ти си най-голямата късметлийка на света. Знае, че е права. Няма спор. Наистина съм късметлийка. Определено. Единайсета глава. Събуждам се късно. Изключила съм будилника си и когато отварям очи, вече е девет и половина. През прашните прозорци и отворената врата на стаята нахлува светлина. Примигвам сънена с неясна представа къде се намирам от Чарлз? Не. Вкъщи съм. Хвърлям поглед към часовника и ужасено скачам. По дяволите вече съм закъсняла за... Изведнъж си спомням. Нямам работа. Уволнена съм. Заради някакви скълъпени доклади за огледи. С жален стон се влача към кухнята да си направя кафе. Има няколко тестени закуски, мои, и упаковки, слимфаст, техни, но не ми се яде. Навън е хладно, така че просто обгръщам с длани димящата чаша и се чудя какво да правя. Добро утро! Джанет изкача от спалнята си. Изглежда великолепно по боксерки и тънка камизола, прозява се, а косите й са секси разрошени. Подяволите! Не бих могла да изглеждам така, дори ако отделя три часа за професионално разкрасяване. Здравей! Казва тя. Леко поклаща глава и вперва поглед в мен. Анна! Аз съм! Потвърждавам мрачно. Лили ми каза. Толкова съжалявам. Няма проблем. Уверявам я, въпреки, че не е така. Предполагам, че ще си намеря друга работа. Смъка преглъщам буцата, заседнала на гърлото ми. Нямам представа дали ще намеря работа. Изведнъж ме залива вълна от страх. Аз открих сценария и привлякох слон, но не мога да го докажа, нали? Не се и съмнявам, че Кити се е постарала да окали името ми. Освен това не съм на 23, нали? «На 32 съм. Твърде късно е да започна отново от дъното. Ако ме назначат за секретарка, ще си остана такава завинаги. Със сигурност ще намериш. Имаш страхотна кариера. Учтиво ме лъготи тя. А, и си близка с онзи режисьор. Той ще ти помогне. Поглеждам я. Джанет, това е супер. Разбира се, че ще ми помогне. Бързо отпивам нова глътка кафе и набирам номера му. Офисът на Марк Сон. Казва Мишел. Поглеждам Джанет, която стиска палци. Здравей, Мишел. Обажда се Анна. Здравей. Отвръща с половиноста. Как мина обядът? Обяд. А, да. С Марк. О, добре. А как е годеникът ти? Пита слеко И то е добре. Слушай, там ли е Марк? Задръж. Казва Мишел с досада. Следва кратка пауза и чувам гласа на слон задъхан, нетърпелив. Анна, какво става? Вчера ме уволниха. Отвръщам. Така ли? Защо? За нищо. Заради няколко скалъпени доклада, които написах за Кити. Всъщност обикалях. Не довършвам. Да, бижутерските магазини за пръстена. Ясно. Все пак не е честно. Изхленчвам с насълзени очи. И Кити много добре го знае. Аз намерих сценария. Аз намерих теб. Никой друг не върши никаква работа в онази скапана компания. Тогава защо не се оплачеш на шефа? Ели Рот. Те са комбина. Той е поискал уволнението ми. Замълчавам. Като се замисля, не зная защо. Кити ми завиждаше, но Ели. Ели не го е грижа за теб. Кратко отсича, Суан. Но аз съм трън в очите му. Подписах договор за филма. Не мога да се откажа без да навредия на репутацията си. Вероятно не е и без съдебно дело. Настоях да работиш с мен и затова е решил, че сега е моментът да ми покаже колко е силен. Да размаха към шика срещу вироглавия режисьор. Какво ще направиш по въпроса? Питам го, упомняйки се от моментната си разсеяност. Все още не съм измислил, но ще си плати скъпо. Можеш ли да уредиш връщането ми на работа? Наистина ли са чинил нези доклади? Да. Тогава едва ли ще успея? Явно просто са търсили повод. А ти си им го дала. Страните ми пламват. Ти имаш влияние, изтъквам. Така е. Но го използвам само когато е нужно. Много го смешно. Поемам си дъх. Но аз нямам нужда от работа, нали? Доколкото разбирам. Не. Нямам предвид Чарлз. Изчервявам се. Сценарият ми е почти готов. Нали ще го прочетеш и ще ми помогнеш да го лансирам? Ще го прочета, уверяваме, Марк. Но искрено се съмнявам, че е готов за представене. Защо? Нали самият ти каза, че имам талант за сценарист? Може би. Но това е само първа чернова, Анна. Необходима е много работа, за да добие завършен вид. Не, няма да ти помогна да го лансираш. Защо? Усещам, че гласът ми става все по-писклив. Едва сдържам сълзите си. Защо отказваш да ми помогнеш? Всеки би се вслушал в препоръките ти. Защото трябва да постигнеш успех сама. Отвръща ми. Мислех, че познаваш филмовия бизнес достатъчно добре. Не си въобразявай, че първият ти опит ще даде идеален резултат. Но аз мислех, че ще ме подкрепиш. Сопвам се. Не съм престанал да те подкрепям, заявява. Просто не го разбираш. Преглъщам смъка. Е, добре, изричам Сломена. Добре. Все пак благодаря за помощта до сега и за всичко. Трябва да затварям. Разсеяно казва Сон. Очаквам важно обаждане от киностудията. Ще се чуем отново, нали? Да. Отговарям, но вече звучи сигнал свободно. Джанет ме гледа от дивана. Е, не ти помогна много, а. Избухвам в плач. Тя идва при мен и ме прегръща. Толкова е влиятелен. Ридая на рамото й. Може да ми помогне, но отказа. Каза, че не съм достатъчно добра. Щом вече не работя там, сякаш е загубил вяра в мен. Сигурна съм, че си добра. Уверяваме Джанет като вярна приятелка. Обзалагам се, че сценарият ти е просто фантастичен. Няма да ми помогне да си намеря импресарио. А ми е нужен, за да продам сценария си. Не искам да разчитам на Чарлз, нали разбираш? Разбирам, казва тя със съчувствие. Край на кариерата ми. Никога няма да си намеря импресарио. Никой няма да се застъпи за мен. Защо? Нима сценарият ти не е добър? Не разбираш, Хленча. Сценарият е страхотен, но вече съм на 32. А често ме вземат за още по-стара. Сега се търсят млади сценаристи, които изглеждат шик. Стилно. Като теб. Казвам отчаяно. Нямам представител на външност. Дори с тази чудесна прическа. Джанет се отдръпва назад и ми подава кърпичка. Послушно издухвам носа си. Имам план. Думите й прозвучават като закана. Поглеждам я скептично. Какво мислиш, че жена с моята външност несъмнено е глупава? Пита раздразнително. Ти също не си справедлива, знаеш ли? Зная. Извинявай. И моята кариера не върви идеално, признава. Затова действам. Обаждам се на агенции и редакции на списания и снимки. Зная в кои клубове да ходя. Старая се да покажа на всички, че където е Джейми там е купонът. И какво постигаш? Намръщва се леко. Е, това е само началото. Както и да е, и ти трябва да действаш. Кандидатства и за работа. Пиши писма. И трябва да изглеждаш подходящо. За последното нямам шанс. Казвам мрачно. Напротив, възразявам и тържествувайки. Имаш голям шанс. Забрави ли как те издокарах за партито? Беше много мило от твоя страна. Признавам. Но това е реалният живот. Не можеш да скриеш всичко в голям облак от тъвта, докато крачиш по Дин Стрит в търсене на импресарио. Ха! Тросва се Джанет с презрение. Нима мислиш, че се получава само с вечерен туалет. Мога да ти намеря подходящи дрехи за всякакъв случай. И сумтявам. Наистина ли? Ти просто се обличаш неподходящо. Мога да ти помогна да изглеждаш шик. Уверяваме тя. Штраква с пръсти. Вече имаш хубава прическа. Вярно е. Косата ми е запазила страхотната форма, която й придаде Пауло. Спомням си колко доволна се чувствах вечерта в Честър Хаус. Наистина бях почти хубава. Но дрехите са толкова скъпи, казвам аз. Иска ми се да вярвам в думите й, но... Влизала ли си в Мисиксти? Магазинът се казва така, защото най-ефтините туалети в него струват 60 лири. Джанет повдига изписаните си вежди. Анна, казва търпеливо, колко имаш в банковата си сметка? Замислям се. Около 1500. Тогава да ги похарчим? Зяпвам срещу нея. Полудяла ли си? А ти? отвръща. Може би си забравила, че ще се омъжваш за един от най-богатите мъже в Англия. И двете поглеждаме пръстена ми. Нали искаш да си намериш нова работа? Направо ме притиска. Искаш да имаш подобаващ вид за личност от филмовия бизнес. Кимвам. Тогава не спори с Джейми. Тръгвай с мен. Мамка му. Защо не? Нямам по-добра идея. Хващаме такси до Бонд Стрит, личната мека на Джанет. Пълно е с страхотни бутици за маркови дрехи и обувки, както и с онези кокетни магазинчета за скъпи сувенири, в които една ароматизирана свещ струва 10 лири развълнувана е като дете в Дисниленд, подскача, вика ох и ах навсякъде и говори сякаш на себе си. Това ще ти стои чудесно, идеално е за покриване на раменете, кашмирена блуза, звиобразно деколте, идеално, кожени поли, еластичен памук, ниска талия. Червеното стои много елегантно в съчетание с кремово. А това ново тъмно синьо. Но, Джанет, хленча аз. Погледни цените. Вземам малко кашмирено парцалче, претендиращо да се нарича половер. За кого? За куклата Барби. Това струва 380. А тези обувки са 595. Армани са, изтъква тя. Но от тук мога да си позволя най-много три неща. Хеме, промърморва Джанет. Нямаш ли съпружеска кредитна карта? Не, отвръща ми тросното. А и не искам да харча парите на Чарлз. Луда ли си? Не искам да бъда държанка. Не си такава. Ти си бъдеща булка. Толкова е романтично. Въздъхва Джанет. Имаш право да се радваш на цялата Божия благодат. Опорито поклащам глава. Подяволите, сърди се тя. Нито вояш, нито Армани, нито Донна. Въздъхва. Нито Клое. Разбирам. Отново ме обзема мрачно настроение. Значи няма да стане. Не съм казала това. Разпалено възразява Джанет. Навсякъде могат да се намерят два прилични туалета. Може би от H&M, Zara или Banana Republic. Просто трябва да знаеш какво търсиш. А какво търсим всъщност? Питам. Джанет поглежда любимите ми джинси и удобния черен половер от Маркс Spencer, Спенсър, който съвършено прикрива огромните ми гърди. Неподобни неща. Отсича решително. Ето, първа спирка Banana Republic. Сега, спира пред въртящите се врати. Трябва да се оставиш изцяло в мои ръце. Както кажеш, съгласявам се. Джанет мята лъскавите си черни коси. Готова ли си? Може би вече съм споменавала, че ужасно мразя да си купувам дрехи. Старая се да убедя себе си, че безкрайната смяна на туалети пред огледалото, от което напразно се опитвам да се скрия, не е пълна загуба на време. Този път трябва да понасям и срама пред Джанет, която стои до мен в пробната и ме гледа. Зная, че е моя приятелка, но е и невероятна красавица с съвършена кожа, бляскави очи и стройна фигура. Не поглеждам в огледалата. Нямам и възможност, защото веднага щом облека нещо, Джанет отсича, да, добре или не, ужас и го изнася от пробната. Безброй пъти се навеждам, за да обувам и събувам панталони, сякаш правя гимнастика. Влачиме от магазин на магазин и лицето ми става все по-румено, ако косите все по-разрошени, докато решавам, че просто не мога повече. Да, добре, казва Джанет за милионен път. Ще вземем тези. Разтварям ципа на поредния еластичен бежов панталон и уморено и го подавам. Стоим в пробната на Зара. Вече е 1 и 15 и ми е писнало да загърбвам огледалата. Моля те, стига за днес, а... Джанет се замисля. Вода. Казвам с пресипнал глас. Жадна съм. Е, добре. Отстъпва. Предполагам, че чантите вече са доста тежки. Тежки. Дори Арнолд, Шварценегерби герби, се затруднил да ги влачи. Просто е невъзможно Джанет да ги носи. Така, че е моя милост, като яко момиче, ще трябва да се напъва и да пъшка до всеки следващ магазин като магаре, впрегнато в каруца, пълна с въглища. Ще отида да платя, казва тя и чака да й дам картата си виза. Ще се срещнем отпред. Трябва да хванем такси. Добавя разумно. Спирам едно. Вече не мога да си го позволя. Кой знае колко се е стопила банковата ми сметка. Но от друга страна не мога да си проправя път до метрото. Изчаквам Джанет и гледам как шофьорът товари претъпканите чанти. Сгънати дрехите изглеждат простовати и невзрачни а тежат тонове. Надеждата, с която бях изпълнена сутринта, започва да се изпарява. Не зная кой дявол ме накара да се съглася на това. Готово! Джанет се качва и затваря вратата. На къде скъпа? Пита шофьорът и я оглежда с възхищение. Въпреки, че вече съм му казала адреса. Толкова ми се иска да можех поне за пет минути да изглеждам като Джанет. Поглеждам пръстена си, за да ми вдъхне самочувствие, но напразно. Чарлз ми предлага спасение, но всъщност не изпитва никаква страст към мен. Зная, че съм претенциозна егоистка, но искам мъж, който истински ме желае. Не просто да ме харесва. Как ли бих се чувствала? Нямам представа. Какво има? Загрижено пита Джанет. Защо плачеш? Не плача. Възразявам опорито и изтривам една сълза. Влезе ми прашинка в окото. Заради работата ти, нали? Предполага тя. О, да, работата ми. Напълно бях забравила. Не се безпокой толкова. Успокояваме Джанет, когато вижда изражението ми. Ще се приберем от дома. Ще извадим новите дрешки и ще видиш резултата. Няма ли да обядваме някъде? Питам, сумоляващ тон. Стомахът ми смущаващо къркори и се покашлям, за да прикрия звука, но напразно. Ще отскоча за по един сандвич. Решително казва тя няма време за дълъг обяд. 20 минути по-късно вече сме у дома. Унило седя на леглото си, загърната в захабения хавлиен халат. Взех си душ и измих косите си и сега Джанет ги издухва със сешоар. Новите ми дрехи са старателно подредени из стаята, а чантичката ми с туалетни принадлежности вече е пред нея. Щом ще се опитваш да оправяш настроението ми, като ме гримираш, защо не използваш своя козметика? Имаш чудесни неща, няма просто да те гримирам, авторитетно заявява тя. Ще променя живота ти. Трябва да използваме това, което имаш, за да можеш после да се справиш сама. Не ме разбирай погрешно. Оценявам всичко, което правиш. Леко докосвам ръката й, за да й покажа, че съм искрена. Хубаво е човек да си направи прическа и грим и да си купи няколко нови дрешки, но това не може да промени живота му. Слушай, Джанет, оставя се Шуара. Знае, че не съм умна като теб, Анна. Нито амбициозна. Не съм и упорита като Лили. Затова вие двете постигате успех, а аз не. Гласът ти затреперва. Джанет, ти си успяла. Фотомодел си. Да, като хиляди други момичета, казва тя. Както и да е, не става дума за мен. Поклаща глава, сякаш да пропади нежелани мисли. А за теб? Опитвам се да ти кажа, че съм експерт в някои отношения и едно от тях са дрехите. Зная, отвръщам смирено. Не исках да те засегна. Но го направи, изтъква Джанет. Защото не разбираш. Зная какво мислиш за външността си, но то е само в главата ти. Да можеше да проумееш. Моля те, не ме убеждавай, че човек е красив, когато се чувства такъв. Въздъхвам. Едва ли ако имах малко повече самочувствие, някой би могъл да ме вземе за Бритни Спирс. Не съм казала това. Никога няма да станеш по-крехка или. Нали се досещаш красива? Имам предвид, според традиционните представи. Добавя припряно. Въздъхвам. Страшно ме успокояваш. Но не е нужно една жена да бъде красавица, за да изглежда секси, Анна. От теб има огън. Имаш страхотна кожа, висока си, а косата и очите ти са изключителни но носът ми е като на Гонзо. Носът ти е уникален. Ще си направя пластична операция. Вълдушевено заговарям. Веднага щом се омъжа. Казах, че не искам да харча неговите пари, но за това ще направя компромис. Не дей! Ужасено извиква Джанет. Ще заличиш една от най-характерните си черти. Не искам уникални черти. Искам да бъда хубава. Защо? Пита Джанет. Стрелвам я с поглед, но явно не се шегува защо искаш това? Всички други момичета са такива. Ти си различна. Но в лошия смисъл. Само ти мислиш така. Приличам на мъж. Огромна, висока и яка. Джанет се смее. Не приличаш на мъж. По-женствена си, отколкото предполагаш. Нека ти покажа. Продължава да издухва косите ми, а аз просто седя неподвижно. Иска ми се да си налея чаша чай, да пусна шоуто на опра и да прекратя цялата тази глупост, но сърце не ми дава. Джанет е толкова добра, трябва да изтърпя всичко. Готова си, заявява тя. Седя пред огледалото в спалнята й. Има извита туалетка със снимка на Джей Ло в рамка и безмилостно осветено огледало, цялото обрамчено с кружки като в театрална гримьорна. Потръпвам, когато виждам кожата си. Откроява се всяка бръчка, всяка широка пора. Не се тревожи, всички изглеждат така, преди да сложат фон дютен. Успокояваме Джанет. Добре, погледни. Гледаш ли? Гледам, гледам. Подрежда съдържанието на чантичката ми с козметични принадлежности пред себе си, сякаше хирург и това са инструментите й. Тампони. На лице. Фон дютен. На лице. Престани да казваш на лице и внимавай. Извинявай казвам смирено. Много съм ти благодарна, наистина. Златисто кафява пудра. Къде е ружът ти? Ползвам това. Добро е, но през зимата ще имаш нужда от руж. Розов, зарежи тези златисто кафяви нюанси. Не подхождат на естествения цвят на кожата ти. Ето, изважда малка квадратна котийка с ярко розов руж, какъвто никога не бих се осмелила да сложа и ми го подава. Можеш да го задържиш, Мейбали. Не ползваш ли само елитни марки? Продуктите на Мейбали са отлични, казва Джанет. Чета книги. Не заставайте пред штант с козметика без мен. Можеш да си я поръчаш от Америка. Описва химическия състав на повечето гримове. Аха! Не знаех, че гледа толкова сериозно на това. Значи руш, спирала, гланц за устни, очна линия. Зарежи черното, твърде тежко е за теб, повече ти подхожда светло кафяво. Подчертава сините ти очи. Не е ли по-добре с синьо? Синьо. Не е за Бога. Строго ме смъмря Джанет. Да не би да искаш да приличаш на банана рама от 80-те? Не. Ще започнем с увлажняващ крем. Трябва да бъде антикомедонен и да съдържа слънцезащитен фактор. Какви ги говориш? Да не предизвиква поява на пъпки. Обяснява Джанет и внимателно нанася крем. Ойл в олей е чудесен. Е, да изчакаме, докато попие. Добре. Добре Лицето ми лъщи като носа на Елена Рудолф. След това коректор. Поставя се под фон диотена, не върху него. Така кожата изглежда по-гладка. Ето така. Внимателно намазва областта под очите ми с моя дълготраен коректор Макс Фактор. Изведнъж признаците на умора по лицето ми почти изчезват. После постепенно нанасяш фон диотен, чак до самата коса, прави практическа демонстрация. Наблюдавам действията и в огледалото. Е, добре, забелязвам, че лицето ми започва да изглежда по-гладко. Не мога да отрека. Следва руш, замисля се. Има няколко техники, но тъй като си начинаеща, предлагам да ти покажа най-лесната. Слагаш на скулите, тук леко докосваш брадичката и добавяш малко под нея. Съвсем леко ще сложа и на челото ти. Ето казва тя със задоволство. Внимаваш ли? Да, внимавам. Наистина е доста впечатляващо. Завъртам глава и поглеждам лицето си от различен нагъл. Скулите ми се открояват по-ясно, бузите ми не изглеждат толкова пълни, розовите оттенъци придават свежест, а от турбичките под очите ми няма и следа. Не прекалявай. Дневният грим трябва да бъде лек. Разбрали? Колкото по-малко, толкова по-добре продължава. Имаш страхотни очи. Не ги очертавай твърде силно. Светло кафяви сенки, неутрални, в един нюанс, само върху клепача. Ето така, съвсем просто е. Имаш доста тъмни мигли. Най-добре е да не слагаш спирала през деня, а вечер лек пласт на горните, така. Докосва ги с четчицата. Изглеждат още по-дълги. Виждаш ли? Да. Господи, наистина си добра, отбелязвам. Няма да имаш нужда от точна линия, ако използваш спирала. Би изглеждало твърде претрупано. Остават само устните. Твоите са много секси, добавя. Наистина ли долавям нотка на завист в гласа и? Много чувствени. През деня слага и само по малко вазелин или прозрачен гланц. Разбрано. Показва как. Изведнъж започвам да забелязвам устните си. Изглеждат издължени и нежни. Кой би предположил? Блестят от прозрачния гланц, сякаш съм ги облизала. За вечерта можеш да използваш неутрален цвят, по-близък до розово, отколкото до кафяво. И никакво очертаване с молив. Няма по-грозна гледка от момиче, чийто грим се е изтрил и е останала само тънка ивица около устните й. Като порнозвезда, казва Джанет. Ще го запомня. Следва парфюмът. Трябва да имаш аромат, който да бъде твоя запазена марка. Моят е специално създаден за Джей Ло. Искаш ли малко? Имам един, който е абсолютният връх. Вълдушевява се. Хеме, сигурно е така. Казвам колебливо. Но не съм от момичетата, които си падат по парфюми. Глупости. Прекъсваме Джанет. Промъква се зад мен, преди да я спра, и ме напръсква с нещо от бял флакон с причудлива форма. Разкарай се какво е това и сумтявам. Всъщност не ухае толкова зле. Има лек аромат на цветя. А найс, казва тя. Това ли, възразявам, толкова неизискано. Парфюмът е страхотен. Съчетание от ухания на цветя. Много женствен. И е подходящ за теб, Анна, ти си много женствена. Не бъди такава снопка, упрекваме тя. Нима мислиш, че Чарлз ще познае марката? Не, само ще си помисли. Анна ухае като прекрасен букет цветя. Добре, отстъпвам. Не преставам да се взирам в отражението си. Това аз ли съм? Наистина. Сякаш съм нов човек. А дори не съм сложила тъмен руш около носа си. Имам големи очи, румени бузи и лъскави секси усни. Е, не съм красавица, но не се смятам и за грозна. Изглеждам, как да се изразя, впечатляващо. Да, впечатляващо. Извръщам глава. Не е зле, а, пита Джанет с известна доза гордост. Наистина е страхотно, отзовавам се. Благодаря. Все още не си видяла дрехите. Развълнувано ми напомня тя. Хайде, ставам и тръгвам с нея. Казвам си, че не бива да унивам, въпреки че се налага да погледна тялото си в огледалото. Не мога да го избегна, но поне няма неонова лампа като в пробните, а и вече съм добре гримирана. Мога да се разсейвам като отмествам поглед към лицето си. Джанет е невероятна. За нищо на света не бих помрачила празника й. Добре, примирявам се. Старая се да изглеждам въодушевена. Да вървим. Джанет ме измерва с присвити очи. Непоправима си. Защо? Питам виновно. Два пъти те преобразявам и двата пъти изглеждаш невероятно, а все още ми нямаш доверие. Като че ли се съмняваш в мен? Сигурна съм, че си знаеш работата. Тогава защо все още си совесен нос? Не можеш да превърнеш плашило в красавица. Господи, явно наистина имаш проблеми. Ти не си плашило. Как можеш да мислиш така за себе си? Хората ме смятат за такова. Кои хора? Момчетата. Мъжете. Всъщност всички. О, моля те, изрича Джанет саркастично. Ти си момичето, което ще се омъжва за един от най-желаните ергени в Англия. Иска ми се да излея душата си пред нея. Чарлз не ме харесва. Никой не ме харесва. Но си замълчавам. Знае, че не би било честно спрямо него, ако споделя това с някого. Но знае какво е истинското му мнение, нали? Онова, което каза за диетите ми и джогинга. С две думи, според него няма смисъл. Сигурна съм, че би сметнал това, което правим в момента, за безсмислено. Познавам Чарлз. Той е от мъжете, които са доволни, ако жената до тях е скромна и порядъчна навярно си ме представя с пола от вълнен плат и груби кафяви обувки. Като жена на средна възраст. Така е, потвърждавам, но нали знаеш, любовта е сляпа. Джанет нацупва устни, всъщност сляпата си ти. Хайде, пробвай първо това, подава ми един от панталоните, купени от Зара. И това, семпъл половер от H&M. С неохота свалям халата и нахлузвам панталона точно по мярка ми е и поне удобен. Но половерът? Не мога. Поглеждам го жално. Защо избра този? Прилепнал е и е образно декулте. Точно за това. Ще подчертава гърдите ми. Именно тържествува Джанет. Хайде, обличи го. Нахлузвам го. Все още не ми разрешава да се погледна в огледалото. Явно не бърза да ми разкрие целият ужас. А сега аксесуарите, заявява Джанет. Служи това. Подава ми часовника с груба кожена каишка, който ми купи като подарък. И това – страхотната безбожно скъпа чанта колч. Обой тези. Втренчвам поглед надолу. Какво е това? Обувки. Носят се на краката. Купих ти ги за подарък. Но, боря се със себе си. Джанет, всичко, което правиш, е чудесно, но просто не мога да ги обуя. Пазиш ли касовата бележка? Ще ги сменя за нещо хубаво, обещавам. Ще ги носиш, настоява Джанет. Но те са сток. Стънък ток. Е, и... Хеме. Ами аз съм метър и 78, ако не си забелязала. И какво от това? Аз съм метър и 65. Има доста голяма разлика. Анна. Търпеливо ме увещава Джанет. Няма да се научиш да се харесваш, ако се опитваш да бъдеш като Лили. Преглъщам смъка. Знаеш, че не можеш да се смалиш. Няма смисъл винаги да носиш равни обувки и да ходиш приведена, за да изглеждаш по-ниска. О, не, не започвай да плачеш. Джанет се втурва към мен с хартия на кърпичка в ръка. Ако развалиш грима си и трудът ми отида на вятъра, ще те убия. Съжалявам. Хленча и подсмърчам. Токът е само 3 см, може би дори по-малко, но краката ти изглеждат отдръпва се и ме оглежда с задоволство. Обърни се и погледни в огледалото. Ще видиш. Обръщам се. И поглеждам. И примигвам. Коя е тази жена? Знае, че съм аз, разбира се. Но сякаш е някаква непозната. Стойката ми не е изправена и самоуверена, нямам стройни бедра, красиви ръце и нежни пръсти. Но в сравнение с часовника, силните ми закръглени китки изглеждат малки панталонът с ниска талия ми стои чудесно, смъква цели сантиметри от обиколката на ханша ми. А токчетата принуждават ме да стоя по-изправена, а така изглеждам с около 5 кг по-слаба. Блузата прилепва към тялото ми. Гърдите ми са подчертани, но тя е плътна и не изглежда неприлично, а придава женственост. Е, не би могла да ме направи нежна, но поне изглеждам женствена и елегантна. Затаявам дъх от радост. Не мога да повярвам. Харесвам се. Знае, че не можеш да повярваш, казва Джанет. Винаги това е бил проблемът ти, Анна. Отново се оглеждам. Истина е. Думите и са самата истина. Все още приличам на себе си, но вместо груба, изглеждам атлетична, вместо с гигантски ръст, просто висока, а вместо пълна, с пишни форми. Дори имам талия. Еластичният панталон прикрива корема ми. Гърдите ми са впечатляващо съблазнителни, а не безформени като на повлекана. Са размерни с тялото ми. Всичко се съчетава. Съвършено. Стига си се перчила с този туалет, тържествувайки, казва Джанет. Свали го. Имаш толкова други неща за пробване. Невероятно е. Почти всичко, което е купила, адски ми харесва. Скучните на пръв поглед дрехи сякаш оживяват, когато ги облека. Неутралните цветове са нежни, красиви и в чудесни съчетания. Представляват есенна фантазия от черно, кремаво, червено и бежово. Не си готова за шарки. Отсича тя. Старая се всичко да бъде семпло. Както кажеш, съгласявам се развълнувано. Възможни са безброй комбинации. Пробвай винено червената пола с бутушите до коленете. И мрежестия чура не мога да нося. Добре, ще ги пробвам. А после черния кашмирен пуловер. Онзи белият, памучният също става. А блузата с виобразно деколте си отива с кафявото яке. Много е забавно. Когато ми показа мрежест чурапогашник, помислих, че е откачила. Но за мое удивление се оказа, че ако се виждат само няколко сантиметра между горната част на прасеца и подгъва на полата, не е безвкусно, а изискано и дори малко в манхатънски стил. Разкриват краката ми, които не са лоши, и изглеждам секси. Имам вид на дама от филмовия бизнес. Бих могла да застана пред всеки импресарио. Да вляза при Уилям Морис и... Е, да не се увличаме. Но не мога да повярвам, че се чувствам така. Дрехите не са ефирни, екстравагантни и изрисувани с спрей като тези на Лили и все пак са женствени. Усещам прилив на увереност. Нима е възможно. Казах ти, напомня ми Джанет, сякаш прочела мислите ми. Казах ти, че мога да променя живота ти. Зная, че за теб дрехите не са важни и смяташ хората, които им дават прекалено голямо значение, за повърхностни, но винаги е от полза да изглеждаш добре. Много помага. Благодаря ти, Джанет, прегръщам я. Благодаря ти много. Нямаш представа какво означава това за мен. Винаги на твоите услуги отвръща Джанет и мята прелесните си коси. Понякога имаш хеме, штори идеи. Подхвърлям и я размивам. Прекарвам целия следобед в пробване на новите си дрехи. Налага се Джанет да отскочи до агенцията си, а аз оставам в апартамента, свалям един туалет и обличам друг, правя различни комбинации, сменям новите си ефтини аксесуари. Всичко изглежда страхотно. Зная, че не съм красавица, но се харесвам. Може би все пак има известна истина в теориите за характера. Както и да е, в страхотно настроение съм. Слагам последната риза, бяла, купринена обратно на закачалката в малката си стая. Няма място за гардероб и изваждам бележника си с адреси. Избирам няколко номера на продуцентски къщи, за които съм чувала, големи и с доста персонал, с надеждата да се намери някое свободно място. Отново поглеждам отражението си в огледалото, но нищо не се е променило. Все още изглеждам добре. Достатъчно добре, за да не се срамувам да ги посетя, казвам си. Решително се отправям към бюрото, включвам лаптопа си и започвам да пиша. Сценарият сякаш се лее. Чувствам се толкова уверена, че нищо не може да ме спре. Пиша ли, пиша, докато пръстите ми се схващат и най-сетне завършвам развръзката. Готова съм. Кити и Ели да вървят по дяволите. Както и Марк Сон, добавям мислено в пристъп на гняв. Нямам нужда от никого от тях. Вече съм сценарист. Мога да се справя. Вдигам слушалката. Поколебавам се само миг, преди да набера първия номер. Телефонът звънва точно когато тръгвам към вратата. Браун. Казвам троснато. Господи, това аз ли съм, не е завярване как малка промяна във външния вид може изцяло да преобрази човека. Анна, ти ли си? Здравей, Чарлз, скъпи, добавям. Скъпа. Долавям задоволството в гласа му. Сигурна ли си, че няма да каниш други гости? Какви гости? За годежа. и търпеливо. Тази вечер е, не помниш ли? О, Ванна. О, да, да. Направо бях забравила. Зная, няма други. Само Джанет и Лили. Не ми даде адреса на приятеля си Марк Суон. Изпитвам перверзно облегчение. О, отказах се да го каня. Казвам. Вече не работим заедно. Но аз го открих. Продължава Чарлз. И го поканих. Замълчавам. Какво ще кажеш? Добре. Отвръщам. Но едва ли ще дойде? О, напротив, не се тревожи. Веднага прие поканата. Нима? Това е чудесно превъзнасям се престорено. Нямам търпение да ви запозная. В колко часа започва тържеството? В седем? Седем и половина. Но ние трябва да бъдем там по-рано. Какво ще кажеш за шест и половина? Устройваме. Ще бъда с зелената рокля, която си купих при първото излизане с Джанет, но на партито в Честър Хаус не облякох. Кого го е грижа, какво ще направи Марк Суан? Си мисля. Имам хубава рокля. Ще изглеждам фантастично. Поглеждам часовника си. Първото ми интервю е след 20 минути, а половин час по-късно имам друго. Утре сутринта още едно. Удивително е с каква лекота успявам да убедя хората да ме приемат. Обадих се само в няколко големи продуцентски агенции, споменах, че съм написала сценарии и че съм работила с Марк Суон и веднага ме поканиха. Лесно е, от какво съм се притеснявала до сега. Най-късно, утре ще си намеря представител и ще започнат да ми звънят от Холивуд за сценария. Питам се колко ли ще получа за него. Трябва да затварям. Не искам да закъснея. Ще се видим до вечера, скъпи, казвам. Няма да мисля за Марк Суон. Няма да мисля за Марк Суон. Повтарям си мислено като мантра, докато свивам към Сохо Скуер. Разбира се, този метод непрекъснато ми напомня за него, така че се получава обратен ефект. Опитвам се да пречистя съзнанието си. И от това няма полза. Той не ме смята за достатъчно добра. Отказа да лансира сценария ми. Насърчаваше ме, подхранваше мечтите и надеждите ми. А сега. Не долових да съжалява заради уволнението ми. Всъщност не ми се стори никак разстроен. Боли. Наистина. Повече, отколкото би трябвало. Всяко зло за добро, казвам си. Беше адски глупаво да изпитвам леко влечение към него щом ще се омъжвам, по-добре е, че вече няма да работя с него. Дори няма да се налага да се виждаме, а тази вечер ще бъда в безопасност, нали? Годеникът ми ще бъде до мен. Добре. Агенция Грифън Инкорпоритит. Стигнах. Побутвам въртящата се врата и влизам с пъргава походка, репетирайки на ум представенето на сценария си. Фоето е разкошно или страховито, в зависимост от гледната точка, с шоколадово кафявата пицерия и множество огледала с масивни рамки. В мен се взират стотици Анни Браун, но слава богу, изглеждат шик. Избрала съм бутушите с висок ток, черен еластичен панталон с ниска талия и вишнево-червена блуза с голи рамене. Допълненията са часовникът обици и голям кихлибарен пръстен, който свих от котията с бижута на Джанет след като направи толкова много за мен, едва ли би се разсърдила, че съм взела едно от бижутата и назаем за час. Слагам го на дясната си ръка, в съчетание с часовника, а на другата остава само годежният ми пръстен, незасенчван от нищо. Чантата ми е новата черна коуч. Нехайно метната на рамо, сякаш съм свикнала да изглеждам стилно. Администраторката е чернокожо момиче с черна рокля, което седи на извито бюро от матово стъкло. Прелесна е, но този път не се срамувам да застана пред нея. Добър ден, усмихва ми се приветливо. Анна Браун, тук съм за интервю при Пол Фалън. Поглежда в графика си. Да, очаква ви. Можете да влезете, казва тя. Уау, това е страхотно. Предполагах, че ще ми каже да седна. И най-малко половин час ще се взирам в лакираните си ногти. Обикновено преди интервю се чака цяла вечност. Единственото място, където ценят времето ви по-малко, е пред кабинета на личния ви лекар. Благодаря. Казва ми и влизам в офиса. Кой е този фалан? Сигурно е чувал за мен. Мисля си. Узнал е колко добра бях при участията си в предснимачните обсъждания за майката на булката. Няма търпение да прочете сценария ми. Тук ли е Пол? Питам един от облечените в черно двойници на Джон Ленън, които ми се струват безброй. Лениво посочва с палец към дъното на офиса. Отправям се натам и почуквам на вратата. Влез! Отварям и прекрачвам прага. Интериорът е футуристичен, с много хром, стъкло и още огледала. Стените са отрупани с плакати от Блейт Рънър и специален доклад. Анна Браун. Казва топлота и става от стола зад бюрото, за да ме поздрави. Има вид на бит поет от Манхатън. Черно очила с метални рамки, широки маркови джинси. Но малко поети биха могли да си позволят Ролекс. Радвам се най-сетне да се запозная с вас. Аз също. Отвръщам. Голяма ваша почитателка съм, куртуазнича. Разменяме чаровни усмивки и той ме кани да седна. Супер! Толкова е лесно. До края на деня ще успея да го убедя да ме представлява. Чув за чудесната ви работа по майката на булката. Започва любезно. Наистина ли? Засилвам. Разбира се. В цял Лондон се говори за това. Е, казвам уверено, въздъхвам и изпъвам крака. Сценарият беше страхотен. Веднага, щом го открих, разбрах, че мога. Как успяхте да привлечете Марк Суон? Прекъсваме той и втренчва поглед в мен. Намерих го и го убедих да прочете сценария. Просто така? Пита разочаровано. Не сте ли имали по-специална връзка с него? Не, уверявам ви. Просто се сблъсках с него в магазина и отначало дори не го познах. Беше смешно, защото малко по-рано се бях опитала да се добера до снимачната площадка, като... Значи не се познавате отпреди. От филмовата академия. Не съм учила там. И не сте били приятели? Не, отговарям, но се съгласи да прочете сценария. Мисля, че намерих интересна история. Уверено се усмихвам, и изваждам творението си от чантата. Всъщност, господин Фалан, това ме накара самата аз да се насоча към писане. Разбирам от сюжети. Марк го забеляза. Първият ми опит е комедия. Става дума за. Анна ще бъде откровен. Припряно ме прекъсва Фалан. Сигурно си добра, но не ни липсват сценарии. Имаме достатъчно постоянни сътрудници. Освен ако не предложиш нещо изключително. Поглеждаме, сякаш очаква нещо. Какво иска да направя? Някакъв фокус, оригвайки се. Но моята комедия е наистина забавна. Не смятате ли това за изключително? Засмива се. Подхождаш малко наивно, скъпа. В този бизнес трябва да използваш козовете, с които разполагаш. Примигвам. Нима новите дрехи са ме направили толкова неотразима, че ми прави неприлично предложение. Какво е това финален кръг на кастинг? Марк Суан. Обяснява ми нетърпеливо. Трябва да залагаш на познанството си с него. Говори се, че сте близки. Кой го казва? Често са ви виждали заедно. Тук в Грифан. Обожаваме филмите му и се възхищаваме на стила му. Имаш ли влияние върху него? Можеш ли да го привлечеш за този филм? Посочва новоподвързания ми сценарий с показалеца си с безупречен маникюр, но не посяга да го вземе. Въздъхвам. Не, Марк не приема чуждо мнение. Ако имаш някакво влияние върху него и можеш да го използваш, настоява Фалан, бихме ти предложили сделка. Но самият сценарий е достатъчно добър, опорстван. Трябва поне да го прочетете. С Марксон, разбира се. Без него, Фалан разперва ръце. Радвам се, че се запознахме. Ставам и излизам от стаята. Не зная как съм събрала кораж да го направя честна дума. Предишната Анна би се разплакала, би го умолявала на колене. Да, разстроена съм, но проклета да бъда, ако се издам пред това копеле. Когато излизам на улицата, почти треперя от ярост и болка. Е, добре, мисля си. Бузите ми горят, но няма да изпадна в отчаяние, ще го преживея. Все пак ми предстои и друго интервю. Те не са единствените склонили да ме приемат. Изведнъж ме връхлита ужасна мисъл. Сядам на една пейка в малкия парк на Сохо Скуер до красива студентка, която се препича на слънце. И изваждам мобилния си телефон. Името на другата агенция е Уестин. Намира се в Уест Кенсингтън. Здравейте! Мога ли да разговарям с? Как се казваше? Ричард Хедърли, ако обичате. Обажда се Анна Браун. Имам оговорка с него за 4 часа. Да, благодаря. Веднага го свързват. Анна. Казва той. Надявам се, не си решила да отмениш срещата. Не, отговарям. Просто искам да бъда сигурна, че сме наясно относно целта. Ще говорим за сценария минали? Разбира се, въодушевено ме уверява той. Точно от това се интересуваме, Анна. Нямам търпение да го прочета. Издавам дълга въздишка на облегчение. Пфу, извиквам. За миг се изплаших, че може би проявявате интерес към мен, само защото предполагате, че имам някакво влияние върху Марк Слон. Следва дълго мълчание. Искаш да кажеш, че нямаш влияние? Сърцето ми се свива. Не, никакво. Всъщност, скарах се с него. Скарала си се? Как е възможно човек да се скара с един от най-великите режисьори? Недоумява Хедърли. Познанството ти с него е единствената причина да те повикаме за интервю. Как можа да се скараш с такъв човек? Ласкавият му бащински тон е изчезнал, сега говори, сякаш ме хока. Страшно ми напомня за Кити. Много просто. Отвръщам гневно. Казах му да върви на майната си. Ето така. Върви на майната си. Изкрещявам и натискам бутона за край на разговора. Не е същото, като да затръшнеш слушалката, нали? Вече съм сигурна, че няма да прочете сценария ми. Разговорите в парка стихват за миг и всички ме зяпват. Вдигам глава с пламнали страни и прибирам телефона в чантата си. Бавно се изнизвам, тръгвам по Грик Стрит, опитвайки се да игнорирам всичко примамливо наоколо, но не се получава. Минавам по край входове на продуцентски къщи, уютни бистра частни клубове, звукозаписни компании и лондонските офиси на най-големите киностудии. Казано накратко всичко, което съм искала в кариерата си. А сега, след единствения малък успех, който постигнах, какво имам? Нищо. Когато бях в колежа, изпълнена с мечти, знаете ли какво исках? Преди да стана на 30, да притежавам милиони и да бъда вице-президент на холивудска киностудия. Реалността обаче е, че съм на 32, безработна, с опит само като асистент по подбор на сценарии. Онзи, който сама написах, вече ми се струва жалък. Бях възложила всичките си надежди на него. Но Марк отказа да ми помогне, а без негово участие агенциите не проявяват интерес. Мислих, че имат желание да прочетат сценария ми. А се оказа, че единствената им цел е да се доберат до слон. Въпреки новите ми стилни дрехи, очите ми се изпълват със сълзи. Откъсвам малко от рулото туалетна хартия в новата си шикозна чанта, за да ги попия не мога да си позволя да плача точно сега. Първо, ще разваля съвършения си грим. Второ, трябва да отида у ванна за годежа. Чарлз не бива да ме вижда разстроена. Трето, там ще бъде и Марк Суон. Потръпвам. За нищо на света не бива да му позволявам да изпитва съжаление към мен. Плаче ми се, но ще го отложа за утре. 12 глава. Когато пристигам, къщата на ванна вече е пълна. Надявах се да поговоря насаме с нея, може би дори да пинем по чаша вино, преди да дойде Чарос, но очевидно няма шанс. Колите едва се побират на красивата чакалена алея, навън се суетят хора, които окачват празнични светлини по дърветата и храстите, а доставчиците влизат и излизат с кашони шампанско и подноси с апетитна на вид храна. Разминавам се с тях в лоето. Ванна! Ванна! Рупърт идва да ме посрещне следваното инстън. Посягам да почеша кучето за ушите, предпазна мярка, за да не развали грима ми. Горе е, слага бойните си краски, казва той. Коя сте вие? Не се познаваме. Руперт, нервно размахвам ръце. Аз съм. Анна. Анна, Анна, повтаря очудено. Приближава се и внимателно се вглежда в мен. Анна, мили боже, наистина си ти. Не те познах. Аха! Казвам със задоволство. Изглеждаш страхотно. Явно е смаян. Направила си пластична операция на носа си. Стискам зъби. Не, Рупърт, не съм. Защото ми се струва по-малък. Чаровно отбелязва той. Но отблизо се убеждавам, че е просто оптическа измама. Освен това изглеждаш по-слаба. Имаш вид на нормална жена. Добавя тактично. Благодаря, Рупърт. Въздъхвам. Сарказмът му секва. Чакай да те огледам. Караме да се завъртя. Господи, този туалет страшно те вталява. Винаги съм харесвал жените с рокли. Трябва по-често да носиш рокля, Анна. Ще запомня това. Така няма да те вземат за лесбийка. Много ценен съвет, Рупърт. Благодаря. Отчаяно се оглеждам за Чарлз, но все още не е пристигнал. Зрял човек би се справил с цялата тази ситуация с хладнокръвие, основано на вътрешна увереност. А аз ще разчитам на алкохола. Би ли ми донесъл шампанско, ако обичаш? Вече отпивам първата глътка, когато ванна се появява на стълбите. Застива на прага на кухнята и примигва. Анна, това ти ли си? Здравей, скъпа. Пристъпвам към нея и посягам да я прегърна, но ме спира на крачка разстояние, за да ме огледа. Не мога да повярвам, направо не мога да повярвам. Не зная дали да се чувствам поласкана или обидена от удивлението й. Толкова зле ли изглеждах преди? Промърморвам. О, не, нищо подобно. Лъже ме безсрамно. Но сега си не устоима, скъпа. Да не преувеличаваме, намесва се Рупърт. Тя го стрелва с поглед, от който дори казак би затреперил, и той забързва към приемната. Голям гъдняр е. Удостоява го тя с необичайна откровеност. Наистина изглеждаш великолепно. Да не би да си се подложила на. Замълчава. Повдигам вежди. На пластична операция, прошепва. Не. Инжектирала си колаген в устните си. Поклащам глава. О, не! Страхотна си наистина, казва ванна стоплота. Ето как трябва да изглеждаш. Трябваше да направиш това още преди години. Ползвала си услугите на стилист, а би могло да се каже «Разказвам и за Джанет. Тя е една от съквартирантките ти, с които ме запозна, нали? Брюнетката или блондинката? Брюнетката. Знаеш какво мисля за моделите, скъпа? Те са мои приятелки. Моля те, бъди любезна с тях. Винаги съм любезна, дори с онези, които не мога да понасям. Изтъква ванна. Умея да запазвам добрия тон. Но май ще променя мнението си за тази Джанет. Свършила е забележителна работа. Така е. Не мога да го отрека. При цялото ми разочарование след интервютата за работа и ужаса от предстоящата среща с он, нямам търпение да видя и неговата реакция. Никога не ме е виждал облечена с друго, освен широки джинси и размъкната тениска. Хей, поне ще изглеждам добре, когато застана срещу него. Питам се дали ще каже нещо или. Чарлз, ангелче, провиква се Ванна. Обръщам се и го съзирам, безкрайно доволен, едва големи букета рози в ръце. Скъпа, годеникът ти е тук. Да, смънквам виновно. Здравей, Чарлз. Дами, усмихва се той. Издокаран е с обувките с висок ток и тъмен костюм, а козията му брадичка е старателно подрязана. Заповядай, Ванна, в знак на благодарност, че организира тържеството. Боя се, че после цялата ти къща ще бъде в безпорядък. Подава и огромен букет от жълти и розови рози, украсен с сухи клонки и висок почти колкото него. А тези, скъпа Анна, са за теб. Поднася ми пищни пурпурно-червени рози. За да ти благодаря отново, че се съгласи да станеш моя съпруга. Аз не съм ти донесла нищо, казвам му, когато Ванна дава знак на домашната помощница да отнесе цветята и да ги натопи. Извинявай, скъпи. Ти ми поднесе най-скъпия дар. Покланя се сковано Чарлз. Ръката си. Прегръщам го и отново вземам чашата си с шампанско. Сервитьорите са облекли униформите си, вече влизат първите гости и тържеството ще започне всеки момент. Да застанем до ванна и да ги посрещаме заедно. Предлагам. Чарос ми се усмихва с благодарност. Уверено го хващам под ръка. Милият толкова е добър. Заричам се, че няма да се срамувам да стоя до него. Харесва ли ти новата ми рокля? Питам го. А гримът ми помогнаха ми да се издокарам специално за тази вечер. О, да, оглеждаме бего. Изглеждаш много добре, скъпа. Казвам си, че няма значение. Мъжете нямат око за тези неща. Всеки го знае.